Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти, че ни подаряваш и днешния ден. Благодарим Ти за храната, за водата, за потлона, за топлината, за всичко, за дрехите, за облекло, за обувки, за всичко Ти благодариме, Господи, защото ето чуваме в някои градове в Индия една трета от населението не имат покрив над главите си. Ние Ти благодарим и за всичко, че си се погрижил за нас, Господи. Молим Те да благословиш всички наши сестри по целия свят, които носят името вяра, които носят името надежда и любов и София. Благослови ги, Господи, и нека тези мъченици на вярата да ни бъдат за пример как да устояваме при съблазните и да не се колебаваме, да отричаме и да отсичаме всяка съблазън на лукави. Молим Те, благослови, освети това събрание с Твоето присъствие, помилвай ни, благослови ни, прости ни каквото сме съгрешили с думи, грехове, неправди, беззакония, престъпления, откакто се молиме до Твоя час. Господи, благослови ни и помилвай ни, слава да бъде името Ти. Благослови ни, Господи, благослови домовете ни, благослови роднините. Моля Те и за ония, които не Те познават, които не знаят истината. Привлечи ги към себе си, души святи, заведи ги в подножието на кръста, да повярват, да се покаят, да се новородат, да бъдат кръстени и да бъдат спасени. Господи, слава да бъде името. Благодарим Ти, Господи, за всичко. Молим Те да ръководиш това наше събрание и да дадеш, Господи, благодат и дух на мъдрост и разбиране, за да проумееме дълбочината, височината и всичко това, което е приготвено за ония, които има да наследат Божието царство, както казва апостол Иоанн. Не знаеме какво сме, но вярваме, че ще бъдем подобни Нему. Слава да бъде името Ти. Вярваме и искаме да бъдем Твои синове и дъщери. Отче святи и правени Творец, Господар на Вселената, поклон на святото Ти име, свято Тройце. Един Бог в три лица. Слава да бъде името Ти. Амин. Христо, тук сте ми дали маската, дърпна това и те ще паднат. Ще западнат? Ще не имаш. Не знам защо се можеше да се спомни в събота. Ти говори долу, се можеше. Кратко, ясно, ама много ясно. Какво спасява човека, какво е на въоружение, какво е служение. И си мисля, и един повтори. Път, още един път да го повториш. Три, четири, пет пъти, който се сърди, нека се сърди. Ама не сега, когато Господ да, е добре. Еми, кой ще се сърди? Кой ще се сърди? Ще е за него от пет. Който казваш, повтаряш. И аз съм повтаряш, ама някой дошъл, който не е чул. Еми, да, брат, аз съм, той е писал там. Докосна те от това, той мисли, че е говорил за него. Да не е там за бебето и за войника, че бебето не може да отиде на фронта и да почне да стреля и да не може да се качи на автобуса, да седне за волан и да кара. Това е бебе, духовно бебе. Обаче може да защити, т.е. Господ, но може Господ да бъде от защитата Божия. Може, Господ го пази. Да. И то може да благовества. Как може бебето да благовества? То, що ми излезе от тробата на майка си, почва да плаче и да дига врява. Какво значи това? Живо съм! Живо съм! И веднага майката и акушерката се радва, че се е родило човече, човек. Но ако не изплаче, какво значи? Значи умрява. Значи и затова той понеже пита, след като си новороден,
Нема нищо страшно да кажа. Вярвам Бога, намерих Бога, открих, че Господ е жив. Нема нищо страшно. Но ако почнеш да получаваш и нищо не знаеш от Божието Слово, ще се заплетеш, ще се объркаш и бръгаш се с събой. Затова трябва да се обучаваме, да се облечем като войници. Извинявайте, че така започна да трапито. Аз съм слушал от моя Войчо Димитър Пачкава на село. Докарали са, той е бил на фронта и са докарали новобранци попълнение. И командира им казва, ако противникът започне да не обстрелва, веднага бягате в траншеите и легате в окопите. Той ще стреля, ще стреля и ще замокне накрая. Ако падне снаряда върху тебе, няма спасение. Но ако ти стоиш прав и падне до тебе, първо може да те удара и някой камък или от скалите или от земята да те затрупа. И друго, врага ще ви види, ако стоите и ще ви изкоси с картечници. И наистина следовете вика почнаха да ви обстрелват. Почнаха да обстрелват, командира вика, лягайте в окопите. И той самия ляга в окопите. Новобранците вика, излезнат от окопите да видят какво става. Да видят къде падат снаряди. И уния отсреща с картечниците, кръррр ги изтрепват. Сутринта ги докараха на обратците, вечерта ги откараха умрели. Ето това е духовният смисъл. Ама не слушат. Ама повярват, нали? Ние сме новородени, ние вярваме, отидат да гонат духове и после идват тук да ги развързват. Защото са ги нападнали духовете и има си, трябва да бъдеш облечен, трябва синовете на Схева. Исуса знае и Павла познава. Вие кои се, като ги нападнат, видяхте какво става. Мисля, че ще бъде полезно за нас да изслушим от примера на светите сестри Вяра, Надежда и Любов и майка им София. Така че да чуем тази история, после пак може да изпълним на тези. Още в началото на наречената нова ера след Рождество Христово, в края на първия век и началото на втория век, в Рим живяла благочестива жена, християнка, на име София. В своя живот тя оправдала напълно името си София, което на гръцки означава премъдрост. А ние знаем, че нашия град е не само премъдрост, а е премъдрост Божия, който желая да влага този смисъл в града, в името на града. Мисля, че има възможност да бъде благословен Господ. И като съпруга и като вдовица по-късно, тя водила благочестив християнски живот, изпълнен с мир, чистота, кротост, покорност на Божията воля. Според възможностите, вършила непрекъснато милостиня. Живота е бил низ от добри дела. В живота е намерили ярко отражение думите на свети апостол Яков. Мъдростта, която иде отгоре, е първо чиста, после мирна, снисходителна, отстъпчива, пълна с милосърдие и добри плодове, безпристрастна и нелицемерна. Благочестивата София имала три дъщери, които носят имената на най-главните християнски добродетели. Първата дъщеря се казвала Вяра, втората Надежда, най-малката Любов. След раждането на третата дъщеря, София се лишила от своя съпруг. Тази мъдра майка посветила целия си живот на това християнски да възпита дъщерите си. Тя се старала да показва те в живота си тия добродетели, по имената на които се наричали. Под нейно ръководство дъщерите изучавали пророчески и апостолски книги и стремели се като майка си да проявяват ревност към богослужение и молитви.
с чистота и благородство на живота си, това семейство привлякло вниманието на мнозина в Рим. Слухът за това семейство се разпространил и целия град, достигнал и до управителя на областта Антиох. Той пожелавал лично да види това бележито семейство. От разговора, който повел с майката и дъщерите, разбрал, че те изповядат християнската вяра, съобщил това на тогавашния император Адриан. От двореца излязла заповед майката и дъщерите да бъдат доведени при императора. Правденици дошли в дома на София, майката ги изслушала и разбрала смисъла на това повикване. Като се помолили майката и дъщерите, хванали се за ръце, да взаимно да се чувстват по-силни и така тръгнали към дворец. Като застанали пред входа му, те се прекръстили и след това вътрешно силни тръгнали към залата на този ужасен гонител на християни. Смут не личал по лицата им, очите им светели от радост, като че се явяват на някакво хубаво тържество. Императорът ги запитал за техния род, за имената, за вярата им. Отговор дала мъдрата майка, кротко и спокойно заявила, че тя и дъщерите й носят в себе си божественото име на Христос Спасител. В заключение казала: аз съм християнка, ето скъпоценното име, с което мога да се похваля. С това име се хвалят и моите три дъщери. Императорът я изслушал и се замислил. Отказал се да води разговор. Наредил майката и дъщерите да бъдат изпратени при една знатна римлянка на име Паладия. На тази Паладия било поръчено да наблюдава непрекъснато цялото семейство, като след три дни трябвало да застане отново на съд при императора. Дома на Паладия денем и нощем София беседвала с дъщерите си за вярата в Христа Бога. Искала да ги утвърди в тази светла вяра, озарена от Бога, тя ги получавала с такива думи. Мили мои щерки, дойде време на нашия подвиг. Съобразно с вашите прекрасни имена, вие трябва да покажете твърда вяра, непоплатима надежда и нелицемерна любов. Настъпи часът на вашето тържество, когато ще се увенчаете с мъченически венец. Заради тази чест не жалете младите си тела, не жалете и красотата си заради Христос. Не скърбете, че се лишавате от временния живот заради вечния. Христос Спасителят е вечно здраве, неописуема красота, безсмъртен и вечен живот. Скъпи мои щерки, не се съблазнявайте от изкушенията на врага. Царя ще ви обсипе с ласки и обещания за големи дарове, за слава, богатство, чест. Знайте, всичко това изчезва като дим, като прах, който вятърът измита от земното лице. Аз вярвам в нашия Христос, Бог, че Той няма да ни остави в страданията за Неговото име. Той ще бъде неотлъчно с нас при всички мъки. За награда ще приготви нетленен венец. Мои прекрасни дъщери, помнете болките ми при вашето раждане и трупите ми, с които ви отгледах. Помнете думите, с които ви учих за страх Божий. И тъй, утешете майка си с мъжествено изповядване на вярата в Христа, Сина Божий. За мен ще бъде тържество, ще бъде радост, ако се удостоя да се наричам майка на мъченички, ако устоите заради Господа до кръв или умрете за Него с усърдие. Дъщерите слушали с умиление думите на своята мъдра майка и ги влагали дълбоко в сърцата си. Във взаимна беседа те се старали да се утвърдят една друга във вярата и решили твърдо да понесат всичко заради Господа. Адриан повикал християнките на съд и започнал да говори на дъщерите с съблазнителни думи. Деца, виждам красотата ви, жалям младостта ви. Затова ви съветвам като баща, поклонете се на боговете, владетели на вселената. Ако ме послушате,
ще ви нарека мои деца. Ако пък не ме послушате, ще си причините голямо зло. Ще огорчите своята майка и сами ще загинете. А бихте могли да живеете в доволство и почести. Ако упорствате, ще ви предам на люта смърт и тъй за ваше добро послушайте ме. Аз ви обичам и не искам да погубвам красотата ви, да ви лишавам от този живот. Бих желал да стана ваш баща. Изпълнили с божествено въодушевление, трите сестри, като че в един глас казали: наш баща е Бог, който живее на небесата, той се грижи за нас и искаме да бъдем, ние искаме да бъдем обичани от Него, желаем да се наричаме Негови истински деца. Ние се покланяме Нему и пазим Неговите заповеди, а презираме Твоите богове. Не се боим от заплахите Ти, защото и ние желаем да понесем горчиви мъчения заради сладкия Исус Христос, нашия Бог. Удивен от този твърд отговор, императорът запитал София на каква възраст са дъщерите й. Тя отговори: първата дъщеря Вяра е на 12 години, втората Надежда е на 10 години, а третата Любов на 9 години. Адриан решил да се опита да спомни към отстъпление от Вярата всяка от сестрите по-отделно. Най-напред се обърнал към Вяра, като поискал от нея да принесе жертва на богиня Артемида. Тя отказвала. Императорът заповядал да я подложат на мъчение, съвлекли я, започнали да я бият безпощадно. Мъченицата останала равнодушна към ударите. Адриан заповядал да я отрежат гърдите, да я поставят върху нагорещена решетка, да я хвърлят в кипящ котел с смола и масло. Тя останала невредима. Тогава мъчителя издал заповед да я обезглавят. Като изслушала присъдата, Вяра се изпълнила с голяма радост и казвала на майка си: помоли се за мен, майко, за да завърша успешно шествието и да стигна благополучно до желания край, да видя моя възлюбен Господ Спасител и да се насладя на Неговото прекрасно лице. На сестрите си рекла: помнете, мои мили сестри, кому дадохме обещание вечно да служим. Затова нека претърпим до края. Една и съща майка ни е родила, възпитала и научила, затова трябва да получим един и същ завършек. И като еднотропни сестри трябва да имаме една воля. Нека да ви бъда пример, да и вие бете да вървите след мен към нашия Господ, който ни зове при себе си. Като изрекла тия прощални думи, Вяра целунала майка си и сестрите си и след това се отправила към мястото на наказанието. Като гледала любимото си чедо, което отива на смърт, майката се безпокоила за това да не би някой от дъщерите и да отстъпи от Господа. С тия мисли тя се обърнала към Вяра. Аз те родих, дъще моя, за теб претърпях болки. Ти ще ми се отблагодариш за това, като умреш за Христовото име и пролееш за Него същата кръв, която си получила от мен. Иди при Него, любима моя, обагрена със собствената си кръв, като че е облечена багреница, застани пред Него и се помоли Нему за мен, твоята бедна майка, и за твоите сестри, за да ни утвърди в търпението, което ти прояви. Вяра била обезглавена с меч. След това Адриан започнал да уговаря Надежда: любезно чедо, приеми съвета ми, така говоря, понеже те обичам, поклони се на Артемида, за да не загинеш, както загина твоята по-голяма сестра. Ти видя страшната и мъка, ти видя и страшната и смърт. Нима ще пожелаеш така да страдаш и ти? Повярвай ми, дете мое, аз жаля твоята младост. Ако изпълниш заповедта ми, ще те обявя за моя дъщеря. На тия думи света Надежда отговорила: царю, нима не съм сестра на тая, която ти умъртви? Аз растях заедно с нея. Заедно с нея се научих от едни и същи книги и майчини наставления да познавам нашия Господ Исус Христос, да вярвам в Него и да му се покланям. Не мисли, царю, че аз ще постъпя другояче. Не мисли, че няма да пожелая това, което е желала моята сестра Вяра. Не се бави и не се старай да ме разубеждаваш с много думи.
Пристъпи към действие и тъй ще видиш нашето единомислие. Императорът заповядал да подложат надежда на ужасни изтезания. На нея царските слуги също са блекли дрехите, били я немилостиво, хвърлили я в огън, закачили я на дърво, стъргали тялото с железни куки и ногти, от тялото на мъченицата падали късове месо. Кръвта се леяла на струйки, но лицето й сияло с неземна усмивка. Изтърпяла толкова люти страдания мъченицата, засрамила мъчителя с това, че той не бил в състояние да победи търпението на една малолетна девойка. Тя казала на императора: Христос е моята помощ. Аз не само не се боя от мъки, но ги и желая като райска наслада. Така приятни са за мен страданията за Христос. А теб, мъчители, очаквам мъка в гената огнена, заедно с демоните, които ти почиташ като богове. Разярен от тия думи, Адриан заповядал да хвърлят надежда в кипящо тел с масло и смола. Спасителят да се пазил невредима. Победен от тая девица, Адриан произнесъл най-после присъдата. И надежда била посечена с меч. Чула присъдата, надежда казала да бъде посечена с меч. Надежда казала на майка си: Майко моя, да бъде с тебе мир. Бъди здрава и помни твоята дъщеря София. Прегърнала надежда, целунала я и отвърнала: Дъще моя, благословена си от Господа, Бога Всевишни, че Нему се надяваш и заради Него не жалиш да продаеш кръвта си. Иди при сестра си Вяра и заедно с нея застани пред Спасителя. По това време най-малката сестра Любов била застанала на мястото, определено за мъчение. Надежда пристъпила към нея, целунала я и казала: Не оставай тук, сестро. Нека заедно трите сестри да застанем пред Святия Троичен Бог. После прегърнала бездиханото тяло на своята по-голяма сестра и набела главата си от дигнатия меч. Императорът също започнал да убеждава и третата сестра да се поклони на богиня Артемида. Обаче нито ласки, нито убеждение и заплахи не могли да поколебаят любовта на момичето към Господа Исуса Христа. Тогава Адриан наредил, като е разтегнал на колело, да я бият със тояга. Девойката понасяла търпеливо нечовешките изтезания. Разтегнатото и тяло, членовете на което излезли от твоите стави, се покрило с кръв, като с багреница. Земята се напоила с кръвта на малкото момиче, като с дъжд. Адриан измислял нови мъчения. Заповядал да запалят пещ, като я посочил на Любов, казал: Девойко, само кажи, че почиташ богиня Артемида и аз ще те освободя. Но ако не кажеш това, веднага ще изгориш в тази разпалена пещ. На тая заплаха момичето отговорил: Велик Бог е Исус Христос, а Артемида и ти с нея ще погинете. По озлобление мъчител заповядал да хвърлят Любов в пеща, но мъченицата доброволно влязла в нея, без да се оплаши. Ходила из нея и пеяла хвалебни песни на дворец. След това излязла от пеща здрава и радостна. Мъченията продължили. Царските слуги забивали в членовете и железни свредили, но Бог я запазил и при тия мъчения. Императорът закоравял мъчител, без да се трогне останалите чудеса, издал присъда и Любов да бъде обезглавена. И слушала присъдата, Любов се зарадвала и веднага отправила към небето молитва: Господи Исусе Христе, възпявам и благославям Твоето име за това, че ме приемаш заедно с моите сестри. Възпявам Те, че ме удостои и аз да претърпя за това, за Теб, същото, което претърпяха и Те. А София, майката, се молила на Бога да укрепи с търпение и най-малката дъщеря. След това се обърнала към нея: Трето мое чедо, подвизавай се до край. Ти вървиш по добър път. За теб е изпратен венец и за теб се отваря приготвения чертог. Божественият жених те очаква, като гледа отгоре на подвига ти. Когато под меча падне главата ти, той ще приеме душата ти и ще те успокои
с Твоите заедно три сестри. Помените и мен в Царството на Небесния Отец. Той да бъде милостив и към мен, да не ме лиши от вечно пребъдване с вас в Неговата слава. Любов, както сестрите била вече коленичила и чакала удара на меча, главата й паднала на земята, свело се към земята и телцето й. Обилно се разлява кръвта и на третата света ученица. Майката взела телата на дъщерите и ги положила в ковчези. Поставила ги на погребална колесница. Погребала ги с благодарност към Бога извън града на висок хълм. Три дни прекарала при гроба на дъщерите си, молила се усърдно на Господа и плачала. В такова състояние предала душата си на Спасителя, убедена, че отива при дъщерите си. Християни погребали Светата Майка при нейните дъщери. Това станало в 126-та година от Христа. Христовата църква почита и Света София за мъченица, понеже като майка тя е живяла със сърцето си ужасните мъчения за Христа на своите възлюбени дъщери. Мощите на светите София, Вяра, Надежда и Любов почиват от 777 година в Елзас, Франция, а между там Франция и Германия. Слава ти, Боже! Слава ти, Боже! Елзас ли? Елзас. Трябва да си спомняме за тия светии, защото много често забравяме и чувам някои евангелски сестри и брати и казват какви светии и ние сме светии като тях. Ако това изпитание дойде върху нас, ако дойдат и ни кажат отказвай се от християнството или ето това ще стане, нека всеки си отговори за себе си. Той е въпрос, веднъж един брат го зададе на един пастир. Той казва, ако ме изправят до стената да ме разстрелят, мисля, че ще устоя. Но ако почнат да ме мъчат като тия мъченици, ако Господ не ми даде благодат, не знам дали ще устоя. Но един друг пастир, негов брат, пак от същата църква, той бе беше председател. Я, бе, брат Петре, тия светици са умрели от инат, бе. Пред Бога ви говоря. Тия дечица от инат ли умрех? Те са могли да се откажат, могли са да станат дъщери на Адриан и да се събудат в Ада. Но са устояли до край и са пример за нас. Ето те са млади, подложени на жестоки мъчения. Така, Панчо, докъде стигнахме? Десета глава, като бяха на път... Първите ще бъдат последните. Да, да, добре. Като бяха на път, възлизайки за Йерусалим, Исус вървеше пред тях. Десета глава, 3. И те бяха смаяни и следвайки бодире му, бояха се. И като повика пак 12-те, той почна да им говори какво ще стане с него. Ето възлизаме в Йерусалим и Син Човечески ще бъде предаден на първосвещениците и книжниците, и ще го осъдят на смърт и ще го предадат на езичници. И ще се поругаят над него. И ще го бичуват. И ще го плюят. И ще го убият. И на третия ден ще възкръсне. Тогава се приближиха до него Зебедеевите синове Иоанн, Яков и Иоанн и рекоха: Учителю, желаем да ни сториш каквото поискаме.
Той го пита, какво искате да ви сторя? Те му рекоха, дай ни да седнем при тебе един от дясно, а друг от ляво в славата. Но Исус им рече, не знаете какво искате. Можете ли да пиете чашата, която аз пия, и да се кръстите в кръщението, в което аз се кръщавам? Те отговориха, можем. А Исус им каза, чашата, която аз пия, ще пиете и с кръщението, с което аз се кръщавам, ще се кръстите. Но да дам да се седне мене от дясно и от ляво, не зависи от мене. Сядането е на ония, за които е приготвен. И децете, като чуха, почнаха да негодуват за Якова и Йоанна. А Исус, като ги повика, рече им, знаете, че ония, които се смятат за князе на народите, господаруват на тях и велможите им властват върху тях. Но между вас няма да бъде тъй. Който иска между вас да бъде големец, нека да бъде слуга. И който иска между вас да бъде пръв, нека бъде на всички роб. Защото Син човечески не дойде, за да му служат, но да послужи и даде душата си откуп за мнозина. След това дохождат в Ерихон и когато Исус излизаше из Ерихон с учениците си и с множеството народ, синът Тимея Бартимей, който беше сляп, седеше на пътя и прост. И като чу, че това е Исус Назорей, той взе да вика и да говори, «Сине Давидов, Исусе, помилвай ме!» Мнозина го мъмреха, за да млъкне, но той още повече викаше, «Сине Давидов, помилвай ме!» Исус се спря и заповяда да го повикат. Викат слепи и му казват, «Дерзай, стани, викате!» Той хвърли горната си дреха, стана и дойде при Исуса. И отговаряйки му, Исус го запита, «Какво искаш да ти сторя?» Слепият му рече, «Да прогледам учителю!» Исус му рече, «Иди си, твоята вяра те спаси!» И той веднага прогледа и тръгна след Исуса по пътя. Амин! Може да седнете. По всяка вероятност апостолите не разбираха това, което Исус им говори. Затова и ние говорим, че е необходимо, нали, след като повярваме, да се молиме Бог да ни отвори ума да разбираме писанието. Защото те не разбираха какво става. Той им казва, че ще бъде арестован, ще бъде бит, ще бъде плют, ще бъде не знам. А те си мислят, че сега ще стане цар на Израил, един да стане от лево, да седне другия от дясно. И другите възнегодуваха. До 50-ница човешкото естество се проявяваше в апостоли. То се прояви в апостол Петър, ще отида и на смърт и в тъмница и се отрече три пъти. Сега и тия мили апостоли, това е любимия ученик на Исус, иска да седне от ляво или от дясно. А какво означава това? Исус се възнесе и седна от дясно на славата, от дясно на Бог Отец. И тия апостоли казват, Бог Отец да слезне от трона и да седна аз. И затова Исус им каза, вие не знаете кой сме. Понекога и ние не знаеме кой сме. И ние искаме работи, което ако ни ги даде, ние не се даваме сметка какво ще ни се случи. Но искаме, защото и да благодариме на Бога, че когато не ни отговаря на некоя молитва, това пак е отговор. Защото ни отговори, то не е за наша полза. Нема да бъде за наше добро. И така, след обаче 50-ница, вече в деянията на апостолите и в цялата Библия
не виждаме да се се препирали апостолите и единият да каже, че е по-голем от другия. Какво стана тогава? Стана, облече ги Господ в сила, облече ги в Святия Дух и вече техния живот се ръководеше от Божия Дух. И там не може да има грешка. Там не можеше да има грешка. Затова е необходимо ние да минаме през тая Петдесетница. Защото докато не сме изпълнени с Божия Дух, нашия Дух, както казва апостол Павел, ние човеците ще тлееме по измамителните страсти. И тук малко ще се спрем за това, което брат Христо поставя въпроса, нали, кога сме духовни бебета, кога сме войници Христови, кога сме новородени, кръстени и така нататък. Необходимо ли е? Необходимо е, Исус каза, стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. И ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и по целия свят. И това каза, защото Святия Дух още не беше даден на църква. Още не беше даден. И сега знам, слушам проповед и на пастири. Богословие. Доктор по богословие. Святия Дух е дошъл един път на Петдесетница, слезнал и повече не е слизал никога и никъде. Това е доктор по богословие. Обаче, ние знаем от Деяния на апостол. Святия Дух слезна наистина на Петдесетница, изпълни ги с Божия Дух и те, които ги чуха да говорят на разни езици, казаха тия се си с сладко вино напили. Напили. И апостол Петър им каза, не са се напили, а се изпълнило Божието Слово, проповядвано, нали, пророковано чрез Исаия и пророк Йоел. Не са се напили. И ние знаем от писанията, че в Самария отново слезна Святия Дух върху тия, върху които полагаха ръце. В Ефес, в дома на Корнилий, какво стана в дома на Корнилий? Не се молеха, не полагаха ръце. Просто апостол Петър проповядваше, говореше за Господ Исус Христос, той е определен от Бога съдя на живи и мъртви и призоваваше дома на Корнилий да се покаят. И така слезна Святия Дух върху тех, те започнаха да пророкуват и да говорят на разни езици. И тогава апостол Петър заповяда да се кръстат всички във вода. Всички. И сега има война. Не може децата, ама тук пише всички да се кръстят. Дома на Корнилия, целият дом е кръстен. Дома не е тъмничният затворник, целият дом е кръстен. Целият дом. И ние вчера имахме ни гости, не може децата се кръщават от Чехия, Бог да ги благослови. Обаче, аз, моето убеждение, че трябва да се кръщават децата. Че трябва да се кръщават. И сега ние говориме за децата и за духовните бебета, малко ще поговориме. Когато едно бебе се ражда, нали, казахме, че то почва да плача и не го интересува нито акушерката, нито целият персонал на болница. То плаче. Вика, ето, живо съм, родих се. Не го интересува. Така и християнин, когато повярва, не трябва да се интересува какво ще кажат хората. Че е побъркан, че не е добре, че е луд, че не знам какъв. Той трябва да каже слава на Бога, открих Бога, има Бог. Има Бог. Или жив е Господ. Ама хората ще кажат, абе това момче нещо не му е вред, или тая сестра, това момиче какво му стана, да казват. Или той се е напил, или нещо е мръднал. И така стана и с мен, аз отивам при сестра ми, и директно, сестро,
ти знаеш ли, че има Бог? И там ме гледа, мига такава. И ние нищо не знаем за този Бог. И ние нито сме чели Евангелието, нито Библията. А тя ме гледа така оплашен. И после ми казва, ти като дойде, вика, и като поша да ми говорих, и аз си казвам, Господи, моя брат е мръднал, нещо не е пред. Нещо не е пред. Тия хора са пияни. Така е. Така е. Трябва да се изявим като християни. И трябва да приеме това кръщение. Не го отпърляйте, защото не знаеме какво Господ иска. Но това кръщение, което стана на Петдесятница, е за служение. Запомнете го това, защото по Петдесятните църкви и Божия църква се говори, че който не говори език, който не е духовно кръстен, той няма да влезе в небето. Няма да влезе в небето, защото там на небето се говорило на новите незнайни езици. Това не е вярно. Апостол Павел пише в 12 глава, там до 1 Коринтин. Всички ли са пророци? Всички ли сме пророци? Всички ли са пастири? Всички ли са учители? Всички ли имат дарбено изцеление? Всички ли говорят езици? Всички ли са тълкователи? Нема тълковател. Ето, в България има хиляди хора, които говорят на нови езици и няма ни един тълковател. Впрочем, има един, познавам аз в Русе, наистина вярвам му на него, но трябва да знаете, че тия тълкователи много лесно се подплъзват по собствения си ум, без да им е дадено да тълкуват. Посетих една домашна църква, където се молиха и там един брат говореше на език и си тълкуваш. Но аз го усетих, че употребява думи като може би, възможно е. Вие мислите, че Бог говори с такива думи? Може би, възможно е. И затова се усъмних и се помолих и казах, Господи, ако този човек тълкува чрез Святия Дух, говори, говори ми. Нека той да каже нещо, което само ти и аз го знаем за мен. Ако не е от Святия Дух, бронирай ме, за да не може да каже нищо. И той отива от човек на човек, обикаля така, казва Святия Дух, това е добре в теб, онова не е добре и така нататък. И той дойде до мене, застана срещу мене, стоя и накрая казва, за брат Петю нищо не мога да кажа. Но го виждам във видение, брониран като танк. И сега въпросът ми. Той човек има ли дарба да говори език? Има. Има ли дарба да вижда видения? Има. Но има ли дарба да тълкува? Няма. Тълкува от ума си как му дойде. И такива тълкователи много често стават лъжепророци. Защото Святия Дух ги зарязва, оставя ги, те си говорят на езици и почват да си говорят кой им дойде. В главите и викат, това каза Господ, това каза, той не е казал. А като не е казал, стават лъжепророци. Затова тия дарби нож две острият. Доколко са полезни, толкова са опасни. Всички дарби. Отклонение и той, който мисли, дарбата е моя, аз съм, азът, ние сме, а Господ го нема. Затова ония, които говорят езици, които имат видения, да си казват виденията. А ако сънуват пророчески сън, да кажат съня, няма нищо страшно. Но почват ли да говорят от себе си, нали, а лъжат, че Бог говори, наказанието им е сигурно, защото в 28 глава там е писано Второзаконие. Ако някой се изволи да изговори думи и каже, че аз Господ съм ги казал, ще обърна лицето си срещу него и ще го изтребя и неговия народ. Ще го унищожа и ще го изтребя. Толкова е страшно да се говори в Божието име,
и се говорят работи, да не говориме, да не даваме такива негативни примери. И сега, човекът получава кръщение Святия Дух за служение. Ние ще говорим друг път за дарбите на Духа, защото има хора, които ми им се иска тая дарба, ние вече говорихме от миналата и по-миналата събота, желаят да бъдат космонавти, ама то не става. Значи не всеки е подходящ за космонавт. И затова Бог избира един за тая дарба, друг за тая дарба и така нататък. Но грешно е това, че щом човека повярва и веднага го хващат, викай, викай тук, кръсти ме Господи, да го кръсти. И като го кръсти, той почва да гони бисове и се стига до синовете на Скева. Синовете на Скева и после пищат, идват тук, мачкат ме, нали, нощно време, тропат, лазат по мене. Защо? Защото си ги гонил без да имаш власт. Без да имаш власт. Исуса знае и Павла познава. Вие кои сте? И като ги нападна, наранени и голи боси избегах. Това е грешката, защото хората си мислят, ако им е дадена една дарба, че всичките дарби те ги имат. И почват да избутват Святия Дух и те да ръководят нещата. Те какво кажат? Сега, казахме, че детето може да благовества, в смисъл да плаче и да вика, за да каже, че е новородено. Родило се е ново дете, но то не може след като е новородено да стане учител. А точно това желая. Щом някой е новороден, усети ли помазанието на Святия Дух и почва да учител. Защо? Защото новороденото дете не познава азбуката. А то не знае основните азбуки на вярата. Трябва да мине, да се обучи, да се научи, да се научи да пише, да се научи да чете и да се научи на основните истини на вярата, на азбуката на вярата, която се намира в свещеното писание. Да се научи на тези основни истини. И брат Христо казва да ги кажем тези основни истини. Първата истина е, че трябва да повярва човек, че Исус Христос е Господ, според символа на вярата. Ако човека не вярва, каквото и да прави, колко и хора да се молят за него, за изцелението и той заявява, че не вярва, няма да стане. Нито ще бъде спасен, нито ще бъде изцелен. Но е чудно, когато човек каза, искам да повярвам, ето ние сме свидетели, брат Патриков ме закарал в дружба, признахме при един човек и го питам, Георги, вярваш ли в Бога? Не. Искаш ли да правим? Искам. И започнахме да си говориме. Направихме едно отричане по мирния договор. Дадохме един мирен договор. И жена му ми се обажда и казва. Като взема мирния договор, чете точка по точка и плаче. Плаче, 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 плаче. До края плаче. И накрая, вика, започна да пее някаква песен, с която прославя Бога. И така издъхна. И така издъхна. Той човек прилича на кой? На разбойника на кръста. Трябваше ли разбойника на кръста да има водно кръщение, да има духовно кръщение, да говори езици или нещо, някакви дарби, да пророкува, да стане мисионер? Но за свидетелства ли той? За свидетелства. Нали? Прослави ли Бог? Прослави го, като го нарече Господ. Призна го за Господ. Господи, когато дойдеш в царството си, помни си за мене, Господи. И още нещо направи. Призна греха си. Ти от Бога ли не се страхуваш? Ние, които сме справедливо наказани за това, което сме направили. Ние сме наказани справедливо. Ето това грешникът трябва да каже.
Страдам справедливо. Отиваме при някой вълк. Откъде е? Защо сега страдам? Защо? Ама, аз си спомни назад. Върни се назад да видим защо страдаш. Аз съм ми казал, той е пример в Перник. Човекът е болен от рак. Молиме се за него и Святия Дух казва, че той човек е болен от рак, защото е крал. И понеже е крал, проклятието, за което говори пророк Захария, е влезнало в неговия дом, ще го унищожи него и целия му дом. А това проклятие казва. А пророк Захария му говори един ангел и му казва, какво виждаш, сине човешки? Виждам един свитък да хвърчи във въздух. Това е проклятието, което ще влезе в дома на крадеца, ще унищожи него и домашните му, и камъните му, и дърветата му, и целия му дом и род. И ние му казваме, човече, болен си от рак, защото много си крал. Кой? А, една и главна съм открал от никого. И знаете го това случай, повтарям го за тия, дето не съм го чули. И жена му се обажда и казва, ти ли бе, ти ли не си крал? С домакиня изкарвахте камиони жито и го продавахте от текенсето и си делахте парите. Е, ви даде, ама то текенсето си е наше. И ето текенсето си е негово, завода е негов, нали, ресторанта е негов, предприятието е негово, той си взима какво си иска. И после ви говоря, какво става сме. А проклятието стои във въздух. А проклятието стои във въздух. На другата страна на проклятието е записано, който лъжливо свидетелства в Божието име. Който лъжливо се закълне в Божието име и свидетелства в Божието име. Ето вие, не трябва да ги говорим, но това стана с Симеонка, това стана и с Валентина. Те свидетелства лъжливо, че аз и Димчо съм изземал натуралния акт. И сте два дена земя. Другата излага, че ми е дала злато, сребро и долари и същото положение. Не може това проклятие стои във въздух. Внимавайте. Внимавайте. А пък на три места Библията пише, можеш да се обзаложиш, че лъжен свидетел няма да остане ненаказан. Няма да остане. И така, какво каза Исус? Какво трябва да правим ние, новородените, просветените? Какво трябва да правим? Да господаруваме, да се налагаме, да пъдиме хората ли? Аз си спомням за един пример и други примери има. Дали новороденото може да бъде използвано с дарбите? Новородения християнин вчера е повярвал, новороденен и веднага Господ да го използва. Молехме се за една жена, която беше в родилния дом и детето беше умрало от роба. И брат Георги Папазов донесе една дреха и ние с Количев държиме тази дреха и аз се моля и казвам, Господи, клани ръцете на лекарите, дай им силна памет, това, което са учили да го приложат на практика, операцията е да е сполучива и страболка да бъде изцелена. И това време идва едно толково дете, то беше детето на клисарите в Конгрешанската църква на Мария и Димитър. Застана срещу мен и вика, ние се молиме, свърши молитвата и то вика. Чичо Пешо може да каже нещо. Кажи като. Докато вие се молихте, аз виждам едно момиченце, ритка. И се обърна и си излезе. Отиде си да си играе. Едно момиченце, ритка. Занесе Георги Папазов дрехата, помазаната дреха, сложиха я там. Тая нощ е оперирал. Служиха я на корема на болка и идват с количката да я взимат за операционната и казват, няма да се оперира. Няма да се оперира.
Идва професор и вика, ти какво си въобразяваш? Ти си медицинско сестра, знаеш ли какво ще стане с тебе? Отравя на кръвта и заминаваш. Детето е мъртво? Не е мъртво. И как не е? Ми те така не е. Докторе, то мърза в утроба. То момиче, тая жена, роди момиче. Роди момиче, това дете маленькото, отде знае какво. Момиченце вижда, не вижда момиченце, момиченце. Употреби ли го, Господи? Употреби. Председател на 50-ния съюз казал на майка, аз на твоята ката, като от върта един шамар, ще й дам едни видения. Защо? Защото това дете няма право да има видение. По мнението на много учения пастир, ще й от върта ми към един шамар и ще й дам едни видения. Едно детенце в се молиме в Димитър Вас, един едър дядо. Повярвай ми, Господи, бе. Само повярвай, Господи, те и цели. Уповай на Бога, остави се в ръцете на Бога. И от края на църквата едно дете влачи един стол. Мъгоносни, така и от стържа по това. Служи стола до стария човек. Качи се на стола, горщо, той е едър мъж. И срещу него ми дядо, докато тия хора се молеха, църквата влезна един ангел и казва, Антончо, иди кажи на дядо ти, че ако не се покая, не само, че няма да бъде изцелен, но няма и да бъде спасен. И той като израва, оле Господи, голем грешник. Антончо, той сега може да е баща на такива като него, защото беше отдавна. И сега, това дете Бог ще го пъде. Ми употреби го, ето. Той употребява когото си иска. И ние сме се събрали там 5-6 души пастири, там имаше събор някакъв. Вярвай, Господи! Наложи с пръце върху него. Ама ангела каза, ако не се покая и колко и да викате, няма да бъде се. Какво значи това? Ми трябва болния да се покая. Какво да се покаже? Да изповяда греховете си, да ги остави, да обещая пред Бога. Грешен съм, недостоен съм, да си признае греха, а не да го крие, защото така пише Библията. Който крие престъплението си, няма да има успех. Така, после ще говорим пак по тия теми за новородени, кръстени, изпълнени със Святия Дух, употребявани по лицето на целия свят. Методи, брат Методи от Америка ми изпрати едно изцеление, което се вижда, че няма лъжа в това нещо. Едно детенце на около 5 години седи на един стол, краката му са изправени, един крак е толкова, с 20 см е по-късно кръчето. И то се вижда, кръчето се вижда, че е по-късно. И там, той брат, не го знам кой какъв е, но той почва да се моли, хвана кръчета на това и започва да се моли. Удръпна си ръцете и се вижда на детето крака. И се изравни. Вижда се как се удължава кръчето му. Това дете на 5 години то не може да прави имитации, па и няма как да ги направи. Той е седнало и краката му са така, опънно. И той ги прегърна там, почава се моли да благодари, но не виждам, няма такова, няма звук. И майката на детето до него е така, сълзите й. И той я покани детето за следно стола и то веднага поста да скача. Радва се детето и пошалата, че и да скача. Вижда се, че Господ днеска върши чудеса. Не може да бъде имитация. Ако е некъв човек, айде скрили са му кръка, па му го изправят, па нещо, това е дете. И аз го вярвам, че на това дете двете кръчета се оправи. Такива чудеса стават по целия свят. Кой ни прави? Може ли той пастир и свещеник да издърпа детето кръчето и да го направи? Ма не може.
Не може. Господ прави чудеса. Не човек. Но употребява човеци, които да се помолят. Много хора може да се молят, да са се молили за това дете, но няма да стане. Господ избира тия, които са нищо, за да посрави овния, които се правят на нещо. Така стана и с Вартимей. Тук е съкратил малко Марко. В Ерихон, нали Господ говори там, преди една глава говорихме за този младеж, който каза, че иска да го следва и какво трябва да направи да спаси. И той му каза да продаде имота си и да го последва, но той ще отиде. И тогава Исус каза на ученици, колко мъчно ще влезе богат човек в небесното царство. И те го попитат, тогава кой може да спаси? И той им отговори. Затова за човеците това е невъзможно. Човек сам не може да спаси. Човек има нужда от спасител. Каквото и да прави, да пости, да се кланя, каквото и да прави човека, не може да се спаси. Човека потъва в морето и има нужда от спасител. Да го хване Господ, да го измъкне и да го постави на брега. Има нужда от спасител. Но ставаше дума, богат може ли да се спаси? Може. Може. Кой беше? Захей. Захей се спаси. Богат. Митър. Какво направи Захей? Искаше да види спасителя. Качи се на една черница, за да види той, като минава покрай него, да го види. Бог знае ли какво мисли Захей? Знае. Бог е вездесъщ и знае. Абсолютно всичко. Бог знае какво мисли всеки един от нас. Какво чувства всеки един от нас. Бог знае за всеко връбче. Бог знае абсолютно за цялата Вселена. Какво, къде става с всички човеци. И той знае, че Захей иска, в сърцето му има нещо желание да го види. Захей, слез долу, защото днес ще бъда в твоя дом. И той влезна в дома на Захей и всички почнаха да го хулят. И ето го, влезна в дома на грешен човек. Това може да случи и с нас. Ето, влезна там при едни и вече там. Сектант, влезна в джамия, влезна в синагога и отиде при тия грешници в джамията. Ето, аз съм влизал в джамията, влизам в джамията, хората ми казват, трябва да си събуваш обувките. Там не може да се такива. Събуваш се бос и отиваш, идват полицаи, войни. Свалят поясоците, слагат там пистолите, нареждат ги до обувките си и се нареждат и коленичени хората и той вътре ми обяснява. И там има едно такова високо, нали, едно место поставено, там едно друго. И питам, какви са тия поставки? Ами тук е духа на Мохамед, а горе е Бог, пите, над него. Така си вярват хората, че Мохамед седи там, джамията и ги наблюдава. Петър ме е влизал в джамията. И колко съм влизал в джамията? Какво е станало? Ти си ходил в синагогата. Какво като съм влезнал в синагогата? Какво се е случило, като съм влезнал в синагогата? Какво ми? Влизам в синагогата, свърши службата и ги питам. Ама те ме питат мен. Вие да не сте преподавател от духовната академия или семинария? Викам, не съм преподавател, аз съм християнин, чета Библията и виждам, че в Библията пише, че има синагоги. Исус проповядвал синагоги. И влизам да видя какво представлява тази синагога. Добре, добре. След като е свършила служба. Ами питай, ако имаш въпроси. Викам, имам. Вие вярвате ли във възкресението на мъртвите? И те половина, веднага се разделиха на две. А веднага апостол Павел
Четете в Деяния на апостолите, когато казва Сънът ме за възкресение на мъртвите и те се разделиха веднага. И тук са на също. Разделиха се на две. Едните викат. Вярваме, вярваме, ще има възкресение. Бе, какво вярвате ве? Но не видите къде ги хвърляме. Няма възкресение. Какво възкресение? И той, който казва, че вярва, един висок еврей, го питам. Вие вярвате, че ще има възкресение? Да. А вярвате ли, че Исус Христос е възкреснал? Това най-верно викат. Когато войниците са спени, са дошли учениците, откраднали се го и са разпространили тая легенда, че той е възкръснал. А в Библията пише, и до сега това се носи между евреите, че са го откраднали учениците. Е, викам, добре да е, войниците като са спени, как видяха, че са го откраднали? Знаете си път, как са видяли? Абе, нема не ми говори, че Исус е. Ще има възкресение, но Исус не е възкресен. И се обръщам към други. Представител на други. Ти не вярваш, че ще има възкресение. Не вярвам. А вярваш ли, че има Бог? Разбира се, Бог е сътворил Вселената, вярвам. А молиш ли си? Мола се, разбира се. Е, за кого се молиш? На Господ. Ма как за какво, бе? Ма да ми даде пари, бе. Абе, викам, само за пари и се молиш на Господа. Абе, пари, бе, парите са много важни. Е, друго, еми друго, аз съм се молил да ми даде добра, послушна жена и децата да не ме тормозат да ме слушат. За земята. Всичко това е за земята. Това е, това са дукей. А ние, християните, трябва да се молим за небесни. А като се молиме за небесните, той ни дава и земните. Не ни остави гладни, жадни. Некои от вас гладен ли? Не ни остави гладни, жадни. И ние трябва само да благодарим. Какво стана с Бартимей? Като видя Исус, нали след, като отиде при Захей, и Захей каза, беше докоснат от Словото на Исус, каза, не знаеме какво си говорили, може би Исус да му е казал, Захей, помниш ли там на едни хора, как ги ограби на митницата, им взема повече пари, това направи това, ти помниш ли? Нали, това не е записано, това е тайна. И изповед разговор между, обаче Захей беше докоснат. И каза, половината от имота си давам на сиромасите и каквото съм откранал, връщам четирикратно. И какво отговори Господ? Днес стана спасението на тоя дом. Не само на Захей, не само на богаташа Захей, а на целия му дом. Ето как богатите могат да се спасят, като се покаят. Днес стана спасението. И като излизат от Ерихон, вече е минало това събитие и минават един слепец, проси там на вратата, кой минава? Исус е Назарянин. Исус е Назарянин. Помилвай ме, сина да бе да помилвай. Това е за нас пример. Исус върви и си продължа. Той още после. Те му казва, млъквай, не безпокой, това сме и ние. Млъквай, къде не викаш? Обаче той още после дори. Исус се спира и те му казват, дерзай, стани, вика. Той става първа дрехата си, отива при него. Какво искаш? Да прогледам, Господ. Прогледай. Твоята вяра те изцери. Как Исус разбра, че вярва? Как разбра? От това настойчиво молене. Исусе, сина Давидов, помилвай ме. Ако беше послушал хора, млъквай ме и той млъкне, Исус ще си замине. Така сме ние. Искаме да се помоля за нас за изцеление. Обаче там някои сестри и брат. А я не го обезпокои, брата ме. Я не обезпокои, брат. Я си ноги парцали. И ти ги послушай. И ми губиш.
губиш. Брат Христо доволни си, че трябва да настояваш. Все така, какво ни светне. И така завършва тая глава, че Вартимей е прогледал. Но има неща, които аз... Вартимей, ще викам докато... Викай. Сега, брат Христо, аз ти казах, пак ти казвам. Така, да, за краката. Вени, артерии, оросяване, кости, стави, а и артериите си ги изкружил вече. Ногти, ногти, кожа има, има и кожа. Ама има и косми по краката. Ти така си знаеш. Всичко да бъде царено. Ако Господ се докосне до кръка ти, то всичко е изцерено. Добре, сега ще се молиме. Тук има няколко... Първо, има ли въпроси към прочетеното слово, към това, което говорихме, защото времето си лети. Е, това може. Да, брат. Може би това. Един е пак така свързан с този текст, който току-що говори за него. Може би трябва да внимаваме как и пред кого се смиряваме. Дали в случая... На Адриани се смиряваме или пред Бога? Да. Да. И в този случай не послуша Вартимей, сина Тимеев не послуша човеците. И може би учениците също. А те също са момикални. По същия начин, както те възпираха децата да не ги благослови. А се смири пред Бога. С настойчиво молене, но се смири пред Бога. Казва, помилвай ме. Той ни каза, искам да прогледам още в началото, нали, да настоява това. Исусе, дай ми да прогледам. Исусе, излекувай ме или помилвай ме. Иска да привлече вниманието и помилвай ме. Помилвай ме. Първо това е помилвай. Прости ми, това означава помилвай ме. Значеше, Исусе Христе, помилвай ме. Помилвай ме. Това означава, прости ми греховете. Това не е, не е друго. Не е да го помилва. Така да го погали. Да каже, погалай ме, погали ме. Помилвай ме. И може много хора си мислят, че това е погали ме. И тук нещо много важно, което сигурно се отнася и до тълкованието на спасението. Но да дам да се седне мен от дясно и от ляво, не зависи от мене, сядането е на ония, за които е приготвено. Това са ученици, това са най-близките, това са апостолите, които ще бъдат следващите последователи. Той казва, не, не казва не на вас е дадено, но е дадено на тия, на които е приготвено. Има си правила. Не дейте да търсите връзки, както по-човешки, нали? Айде ти, защото сега си най-близък при нас, дай се свързки и ни вкарай в Царство Божие. Дай един човек, дай някакъв човек да им помогне. Моя човек. Христос е нашия човек, нали? Ама не е по правилата, които той залага и за които е приготвено, а по близост, така и чрез връзки да стане. Може. И, вероятно, означава и това. Не, вие още не сте си завършили и стърпели до край, за да бъдете от тия, за които е приготвен. Приготвено е за тия, дето четохме преди малко, завършили. Които са готови. Които са готови. Приготвени на 9 години. На 9. Обаче завършила до последна секунда успешно живота си в името на Христос. Изпитанието до край. Петре, да. Ето момче, питаш, искаш ли да? Кажи. Лъжесвидетелстване равно ли е на неправилно свидетелстване?
Какво си? Ако може да свидетелстваш, да. Това равно ли е да свидетелстваш неправилно? Да. Тоест да говориш неверни неща, които ти не знаеш, че са неверни, просто ги казват, нали? Ами това е разнасяне на слухове. Нещо, което не е вярно и го знаеш, че не е вярно и го разказваш, но си разнасяш. Когато не знаеш, защото да. Има хора, които не могат да са толкова опитни, нали, в свидетелството за Господа, нали? Могат малко да правят някакви грешки. Може, може. Например, разнасяш свидетелството на Иван Баболен, нали? Но ти не знаеш дали това е така. То зависи от вярата. Ако го вярваш и знаеш, че е така, може да го говориш, да го разнаш. Или за някой друг случай, за някакво чудо станало некъде, ти го разказваш. Обаче казваш, нали, това го чух от еди кой си, една сестра, един брат. Така ли е или не, аз не знам, Господ знае. Иначе ако настояваш и се караш, се препираш, може да се случи да се да настояваш да се разнася нещо, което не е вярно. Това не е ли клевета? Е, ако не го знаеш, не е клевета. Просто разнасяш, чул си за леко свет. Но народа казва, не се занимавайте с казани речи. Чул, не дочул. Знаете, че има такъв телефон. Какъв беше? Как се казва? Не, не, развален телефон. Развален телефон. Единият каза А, другия каже Я на край. Нали, докато стигне до, до другите, нали, те си играехме някой на, на такъв телефон. Не знам дали знаете, в класа единият казва на другия, другия на други, като стигне на края съвсем друг. И затова такива свидетелства е добре да казваме свидетелства, понеже говорим за свидетелства. Моето свидетелство. Моето свидетелство. Те го посетиха с кръвта на Агнеца и на техните свидетелства. С кръвта на Агнеца и с моето свидетелство побеждавам лукавия. Когато той дойде да ми изкушава и ми каже, абе, виж какво сега, Исус я го имал, нема го, не се занимава, ми си гледи живота и така нататък. Нали? Дявол е. Аз знам, че Исус е жив. Откъде знаеш? Знам. Молих се за Него, изпълни ме голяма радост, усетих, че ми е простил греховете и моя живот принадлежи на Исус. Духа, душата и тялото ги дава на Исус. Той да употреби живота ми, както намери за добре. А ти се махай от мен, Сатана, и той се маха. Той не може да се натрапи на сила, но ние му даваме повод в живота. Мъничко му отворим вратичка, ние се усъмниме в нещо, почваме да осъждаме или приемаме неверни неща, за, които не са в Словото, или приемаме нещо, което не е вярно и тогава попадаме под анатема на Галатяните 1:8-9 и дявола има достъп до нас. Проповядваме друго благовестие. Дявол има достъп до нас. Проповядваме просперитета. Има достъп до нас. Разберете го и затова, като ви говорим, отвърлете ги тия учения. Това не е вярно. Това са земни учения. Не гледайте Джон Смайер. Нема, ще ви заблуди, ще ви омотае. Ето, един атеист човек, комунист, вика, както жена ми и дъщерите почнава да я гледат тая Джос Майер, вика се промениха, ни ме слушат, ни такова, те станаха големи професори и, и вика, ако такива са християните, изобщо не искам да ви видя. Какво са станали? Ами нещо е станало, тя иска да се налага, тя какво каже, ами не може да се наложи. Не може, вие трябва да се разбирате. Не, аз какво казвам, не може ти какво казвам. Нали знаете там, косено и стрижено. Ей, каква хубаво косено трябва и жената. Не е верно, тя е стрижена. И имало там един кладенец и той е бутнал кладенец и тя отдолу под водата. И той е питал. Косено ли или е стрижено? Това не може да говори.
Три дена. Кажи, брат. Петър е първо приемал за бележката, други път бележката също е съвсем кратко. Моля. Това, че са писал дълго и широко, кратко ще го пише. И понеже години наред аз представям мои проблеми, едни и същи, и същи, използвам един от примерите, защото има още два примера, за слепия Вартимей. Обаче мисля, че значи слепия Вартимей е викал, когато Господ бил в Божието присъствие. Обаче след Възкресението Господ, като два мертвите го приземат, вярваме, че той тук между нас стига да не сме полицаи, както го казва апостола. Ами нищо, викай Господи, помилвай ме. Така, помилвай ме, това аз пиша молитва за. Пиша молитва за, моля се. Обаче не винаги стават нещата, имам облегчение. Благодаря на Бога. Обаче се откриха много грехове и се припомниха. Това и аз се ги изповявам. И смятам, че по този начин, като продължавам, просто ще покажа пречките и най-накрая ще направи това, което е най-доброто за нас. Не само за мен, всеки ден. Ако бъркам нещо, поправете. Не така, и второто нещо е. Говорим точно с косено и стрижено. Обмянам на мнение. Аз като го казвам, може би то на мен такъв, все едно, че съм го налагал, не искам да го. Направо до сега не го разбрах добре. Той говори, че апостолите иска един да седне отляво, един от дясно. Да. Ама това е много. Голема работа, това са министрите. Аз си мисля, че, както каза ти в събота, спасението е нужно само вярата. Ама искрена вяра от сърце. Това не спасява. Това не ме казва, че пък се, като вярвам, непременно Господ ти е този на министрите. Не, но е спасение на душата ми. Мисълта ми е за сърце. Божието царство, това е спасението на човек. Ако е волята му. Вися, от Америка идват учителите, които казват, християнин, който казва, изцери ме, ако е волята ти, той не вярва в Бога. Така проповядат. Ама, когато човек казва, ако е волята ти, той се смирява пред Бога. А който казва, ти си длъжен да ме изцериш, ще си замени. Ама нема, аз съм го чел тия техни писания там. Един пише и казва, Господи, Твоето Слово е в опасност. Тук пише, повярвай, ще спасиш ти и целият дом. Повярвай, ще бъдеш изцелен. Ето аз вярвам ти задължен да ме изцелиш, ако не ме изцелиш, Словото ти е в опасност. И ще го изцели ли Господ? Сигурен съм, че не го изцелил. Пише и глупост. Глупости, може се пазари с Твореца. То не е молитва. То не е молитва, то е пазарлък. Заповед или изнудване? Това, да, точно това е. Изнудва Бога да го изцели, няма да го изцели. Не, аз моля Господа и чакам Господа, смирявам се. Мисълта ми е друга, че важно, иска ли Господ да ме здрави. Аз вече тия книги съм ги приготвил за горе. Първо, пише, че... Господи, помилвай ме, ама като Господ ни помилва, ние трябва да се променим, когато ни помилва. И ако не се променим, ние казваме, аз съм новороден, аз съм кръстен святия дух, обаче не се е променил, той си е същия. Той се кара и се бие с жена си, той псува, той върши други реша и вика, аз съм кръстен. Не си кръстен, не си новороден, разнасяш клюки, клевети там в квартала, не си. Първо трябва да се молиш това, което каза брат Тодор, помилвай ме. Господи, помилвай ме, помилвай ме. И той трябва да, той ще ти даде увереност, че те е помилва. Ти ще, всеки човек сам за себе си знае дали Господ го е помилва. Дали го е помилва, ще ти даде увереност. Ето, тая сестра Румяна в само. Мислила си. Блазема на това брат Петър. Името му сигурно е записано на небесата. Блазема. И сънува сън. Сънува сън, че гледа небето. И изведнъж звездите, както са натрупани звездите, се подреждат и пише Петър Мелен. Аз и знаех, че небето умерло. Обаче звездите се пръснали и написали. Румяна еди коя са. Това е нейното име. Както на Петър Мелен е написано, така и твоето име е написано. Ама тя верва, че моето име, па нейното не е написано. Е, къде ни е вярата? По принцип,
Ето и аз ви казвам, за другите, когато става въпрос за изцеление, имам вяра, че Бог ще го изцели. За мене нямам такава вяра и Господ ме укорява. За другите се молиш, а за себе си оставаш да те тъпче дяло. Ами изгони го, помоли се. Брат Лука от тая църква в Хаджи Димитър. Умира, в Пирогов умира. И се моли, Господи, моля те и цели ме, да си отгледам децата, майка ми е болна, жена ми е болна, моля ти се, какво ще правите? И чува глас, ами и цели, изгони дявола и ще ти изцеля. И той тогава извикал, дявола е да се махаш от тялото ми, моето тяло пренесе на Исус Христос. И доктора над него вика, видя ли го дявол, как изглежда ли? Как изглежда? И вика, като извика, болките изчезнаха, върнах се, погребах майка си, децата ми изучиха. Ма, трябва и ние да му се противим. Противите, ама какво трябва да кажа? Моето тяло, дух, душа принадлежат на Исус, а не принадлежат на Бойко Борисов или на друга разстали. На Исус принадлежат. И тогава дявола бяга. Али аз ви казвам, може да ви се струва невероятно, но една вечер бех легнал така, почивах си, след служба ли беше, сумрачно беше такова, и до телевизора виждам едно голямо животно, громадно, громаден бивол, бивол там до телевизора и това има значение, дявол е телевизор. И главата му на голема жаба, лъже пророк. И аз го гледам, така и свикам. О, дявол е, ти, който си бил печат на съвършенство и си бил заценяваш херовин пред Твореца на Вселената, сега се направи на едно отвратително животно. Так изчезна това видение. Не обича да му се подиграват. Да, не обича да му се подиграват. И той, изведнъж както си лъже, е така тук до масата, е там некъде във въздуха една червена петолъчка. И застана един много красив, красив мъж с бели дрехи, бял бели дрехи. Обаче от него излиза студ мраз. Идва мраз към мен и ми сковава, и аз си замръзвам. И му казвам, духа, душата и тялото ми принадлежат на Господ Исус Христос, махай се, пил и чезе. Дължен е, той е задължен, аз давам духа, душата и тялото си на Исус. Той няма работа при мен, той няма. Ама ти трябва да го направиш, ти трябва да го кажеш. Ама аз не страх се, ако дам тялото си на Исус, Исус ще каже, отиди там да те разпъдват. Еди прави, еди няма да прави. Той няма да направи нищо повече от това, което можеш да понесеш, да изтърпиш. Няма никога да го направи. Защо? Защото мой отец е той, а Исус е мой брат. Няма да го направи. Ма нас ни е страх. Страх не да кажем, ето ни Господи, направи с мен, което искаш. Нали? Казал съм това. Едно момче се разболява, много тежко, лекарите не могат да открият диагнозата, то пищи, пъшка, умира и лекарите казват едва ли до сутринта ще оздраве, викат пастира. И той почва и казва, майко, кажи сега, Господи Исусе Христе, това, което е детето, което ми даде на мене, аз го давам на теб, направи с него каквото ти желаеш, да бъде твоята воля. Тя обаче отговаря, не! И цела нощ той пастър и тая жена се борят да каже и накрая тя изморена ме казва, Господи, нека бъде волят. Това дете, което ти ми даде, аз го предавам на теб. Детето ухара очи и вика, мамо, гладен съм. Ето ваше, а тя мисли, че ще го вземе Господ. Гладен. Ами, защото не му се доверява. Ама, не му се... А Томи, когато донесе в дружба детето,
Лекарите казаха, че това дете ще живее 9 дни. Самуил. То беше сиво. Значи, тук беше сиво като земя. То не беше яло. 5-6 дена, нито вода, нито нищо не. И аз му казах, Томи, можеш ли да кажеш, той ми го даде в ръцете, можеш ли да кажеш за това дете? Господи, това дете, което ти ми дади, аз го давам на теб. Направи с него, каквото искаш. Мога. Кажи го. Каза го. Помолихме се. Прибират се, това дете почва да повръща вода. А той имаше хидроцепелия, порок на сърцето и аномалия в червата. Имаше връзка между дебелите. И почва да повръща. Идват бърза помощ и казват, това дете нито е пило вода, нито е бозало, нито нищо, откъде тая вода. А тая вода е била тук, в главата хидроцепелия. Изтича. Пие едно чайче там. Добринка му дава един чай, почва да бие чай, почва да е, сега е мъж на 1,80 м. Доверие. Ето ме, вземи ме, Господи. Ама не, викам, сигурно ще умра. Му каза, вземи ме и си мисли ме, че той ще ме вземе, ще умре. Ама и да умреш, какво ще стане, отиваш при него. Ти ме вземи, Господи, а не да ме вземе лукавия. Само с това. А той е било кръщаван? Моля? Той е и сън, че трябва да бъде кръстено, нали така? Кой? Преди това искам да ви кажа. Добринка сънува сън, когато са болни. Първите 2-3 дни, лекарите казват, че живеят 9 дни. А тя сънува сън, детето да бъде кръстено. А то ми е пастир в Божия църква. Божия църква са страшни врагове на кръщаване на деце. И баня я питайте дали тя е съгласна да се кръщават деца. Обаче Томи се покорява на това видение. Покорява се, послушане. Взима детето, отидат на Бъкстон и в една църква казват на свещеника, това и това е положението, детето може да умре. Жената сънува сън, че трябва да се кръсти, моля ми се да го кръстим. И го кръщават в православната църква. И след това вече следва тия неща и той. И сега, аз вчера имам гости от Чехия, нали, сестра, русица и брат Нико. О, не, децата на ние може само да ги представя. Не може само да ги представя. Трябва да се кръща. Не, Количев не е прав. Ма нема Количев, това е Господ. Казва, оставете децата да дойдат при мене. А вие какво правите? Те са деца, нема нужда се, нема да може да ходят, нека си игра, нека поръстат, па тогава ще идат при Исус. А той каза, оставете ги. Оставете ги да дойдат при мен. Какво разбираше Исус, когато беше на... Айде, той е, да вземем сина на Моисей. Какво разбираше? За да бъде обряд. Или още от Авраам. Какво разбира децата на 8-я ден? Какво знаят и какво разбират, за да сключат завет с Бога? Сключват завет с Бога. И затова ви казвам, може, те ги учат да кръщават децата. Уча ги и вярвам, че правилно ги учат. Според Божията воля. Това иска Господ. Децата да бъдат кръстени, ето казваме в Хисара. Това дете е кръстено. Усещам помазание върху него. Помазание, това не е. Помазанието е изчезва. Защо? Защото не е кръстен. То не е в завет с Бога. То не е от семейството на Бога. То може да е от семейството на един богослов, един пастир или владик, какъв ще да е. Обаче ако не е кръстено, то не е в семейството на Бога. То влиза в семейството на Бога в момента, когато се кръщава. Кръщава се Божия раб в името на Отца, Сина и Светия Дух. И името се записва на небесата. Ето, аз съм два пъти кръщал, нали, 50-та църква и православната. И се молих, кое е законното? И Господ ми отговори. Първото. Като дете. Като дете. Освен това, нали, на мен са ми казвали, Лена ми, там роднините ми, баба ми. Когато са ме кръщавали на черковна в църквата тук, в подуене. Една жена в църквата е плачала.
И баба е отишла при нея, Елена мисля, отишли, вика, защо плачете, бе? Ние кащаваме това дете, ние се радваме, ти какво плачеш? Ами вика, плача от радост. Защо? Но вие не виждате ли? Ма какво да видиме? Ма вика, на това кръщене присъства Господ Исус Христос и аз го виждам видение. И сега, само на моето кръщене ли присъства? На всяко кръщене Исус е там. Божия Дух е там. Записва в неговия тефтер, кръщава се Антоанет, еди кой си, и е записан там. Кръщава се Христо Христо. Записан. Обаче, ако не искаш да се кръстиш, няма как да стане. Бог дава свободна воля на човек. И защо толкова са упорити, милите брата и сестри, евангелисти, че се борят с ногти и с зъби да не си кръстат децата? Защо, бе, хора? Ма то не има нужда. Какво няма, какво ще загубят? Какво ще загубят? Нищо няма да загубят. Ще спечелят благословени. Ама ние го вдигаме пред Бога и Господи, ето това дете, благодаря ти за него. Ама това е едно да го дигаш пред Бога, друго е да го запишеш там, като Син Божий. Затова има голема грешка, тия, които казват всички човеци, вярващи, невярващи, са синове и дъщери Божии. Това не е вярно. Това не е вярно. Исус каза на фарисеите, вие сте от баща дявола, който е баща на лъжата. Него няма истина. Вие сте от чада Бог. Иоанн, апостол Иоанн, чада. Какво? Какво? Как думата забравих? Ни е дал да се наречем. Какво благословение е дал? Трета глава, първия стих. Да се наречем деца Божи. И сме такива. И сме такива. Кои? Пише надолу кои? Които са приели Божия Син. Обаче надолу пише, продължава същата глава и казва, децата Божи, от децата дяволови се познават по това. Значи има деца Божи, има и дяволски деца. А прочети го, първа глава, първия стих и осмия мисля човек. Какво го намери, само да завърша? Мисълта ми, че ми правиха забележка, някои сестри, че аз година ръп представям едни и същи неща и не стават. Аз ги представям, защото знам, че Господ не само може, но иска да сме здрави, защото когато Той обикаляше Юдея и Галилея, изцеляваше всяка болест, всяка немощ. И ако нещо не става, причината е в мен. И крайно ли късно Той ще ми я покаже. Какво? Причината е в него и в тебе. В мене. Крайно ли късно Той ще ми покаже защо, защо се бавя. Той пише, бавеше се. Еми, моли се, Господи, какво съм виновен? Къде съм сгрешил? Знам, че съм виновен. Това е занятието. Вижте каква любов ни е дал Отец. Да се наречем чеда Божии и сме. Затова света ми не знае, защото Него не позна. Него. Господ. Виж осмия стих. Осми. Който прави грях от дявола е, защото от край време дяволът се грешава. Затова се яви и Син Божий, за да разруши делата на дявола. И десетия. Чедата Божии и чедата дяволови се познават тъй. Всякой, който не върши правда, не е от Бога. Също и който не обича брат си. Затова, защото такова е благовестието, което чухте из първо, да любим един другим. И още един, 12. Не като Каин, който беше от лукавия и убив брат си. Достатъчно. Ето, има ли хора от лукавия? Има. Не може всички да сме, всички човеки са творения Божии, но не са синове Божии. Синове Божии стават, когато дойдат при Бога, когато изповядат Бога и се помолят, Той да им прости греховете и тогава те се раждат. Трета глава, първо, Йоанна, Евангелието от Йоанна. И те се раждат първа глава даже, се раждат от вода и дух. И тук е необходимо водно и духовно кръщение. Раждат се от вода, раждат се от дух и те стават ново творение. Никодиме, не може да влезне човек
Небесното царство, ако не се роди отново. И как отново се ражда? Отново. Трябва да се роди от вода, от дух. Да приеме водно кръщение и да се роди от Святия Дух. Така, че ето децата ги лишават от раждане от вода. Ама те по наследство, нали, извинявайте, един пастир ми каза там от конгрешане, те децата се спасяват по наследство. Щом родителът е спасен, всички се спасяват. Това също е лъжа. Също е лъжа. Ето, или по наследство, или какво му каза Господ? Ти не ги... И това парализира хората и ги остават да си правят какво си искат децата им и после ова е какво става. Добре. Други въпроси има ли? Да. Да, кажи се. Става въпрос за кражбата. Да. Става въпрос за кражбата. Да, кажи. Значи, аз съм фризьор. Една клиентка ни подари ръкавици и маски. Ама много. Тя работи като сестра и ги е взела от там, където работи. Предполагам, че ги е откраднала. Сега на мен е това носи ли ми проклятие и не знам как да постъпя, да ги изхвърля ли или да ѝ кажа да ѝ ги върна, защото ще ми се разсърди жената с добро ми ги даде. Нали, да ми помогне. Много така добродушна жена е. От 2-3 седмици се чуда какво да направя с тия крадени неща. Ама сигурно ли си, че са крадени? Еми, ама не знаеш, питай я. Питай. Не се притеснявай. Ама сестро, тия неща ти купи ли ги? Или са ти подарени или нещо? Или ги взе? Без да питаш. Едва ли ги е купила, защото не ги подаря. Те са много. Взела ги е без да питаш. А добре, ако ги е взела без да пита, тогава каква е кражба? И на мен е носи... Може да не е кражба. Може там да е имало нещо... Може да ги бракуват. Може да, да. И да са ги бракували. Може да е имало нещо да се закрива. Той е отдел и тия, нали, неща се бракуват. И вместо ги фърлят на буклукът и ги дават на теб. И ако са бракувани, няма проблем. А добре, ако са крадени, тогава какво да направя? Ако са крадени и казваш, добре е да ги свърлиш, защото идва проклетия върху теб. И ти също трябва, защото ще се научиш. Един път ти носиш, ти ги задържаш. Втори път ти ги носиш. И ти ще очакваш още да ти донесат, нали, какво ти трябва там. А на мен не носи ли ми проклятие това? Не ти носи проклятие, ти не си ги откраднал. На теб са ти ги дал. Но ако знаеш, че са крадени, ти носи проклятие. Например, аз по пазара срещам роми, ми предлагат флекс. Вика, трябва ли се флекс? Викам, трябва ли. 20 лева, там ти го за 20, на 20 лева и трове ли? Това е по-открадно. Сега аз ако му дам 20 лева и го взема, аз ставам съучастник в кражба. И ако никой българин не му вземе флекса, той му трябва да краде. Обаче, като видиме българин, че е на аванта, айде, добре, дай ми 20 лева. Или бормашина за 15 лева, или за 10 лева и продава бормашина. Тя струва 200 лева, или 300, той ми е продава за 10 лева. Крадено е. Или като знам, че е крадено, казвам, не мога да го взема. Вземи си го за теб. Ама не бе, аз ще го пусна бе за 10 лева бе. Нема 10, той го открадна и сваля парите само да изкара някакви лева. Така, разбрахме ли си? Да. Добре. Петре, о? Абе, понеже стана преди малко въпрос за Божите синове. За? За кои са Божите синове? Божите, да. За кои са? Да. Значи Римлян и 8 глава. Не, ако може да прочетеме... 15 стих. Пише, Божите синове са тия, които вървят по дух. Значи... 8 глава, 15. Ние сте Аврамово потомство, демек всички сме Божи синове, ама казват, че не е така, ако че се израдяваме. То се отнася и за нас, който върви по дух. И синове, който не върви по дух, какъв... Значи, сме нове в потомство.
Да. Само че не сме като... Да. И какво да ние разправляваме Божия нещо? Защото ние не приехме духа на робството, та пак да бъдем страх, а приехме духа на усиновление, чрез когото викаме Ава Отче. Светия Дух свидетелство на нашия дух, че ние сме чеда Божи. Ако пак сме чеда, ние сме и наследници. Наследници Божи и са наследници на Христа. И то само ако с Него страдаме, за да се с Него и прославим. Защото мисля, че страданията на сегашното време не са нищо в сравнение с оная слава, която ще се яви нас, както на тия момичета вяра, надежда и любов и майки. Па и парите с търпение оживат прославянето на синовете Божии. Защото тварите се покориха на суетата не доброволно, а по волята на Огова, който ги покори. Не знам дали знаете, но когато двама евангелски пастири, значи в Беляне, от време на време е имало един ров, изкопан голем ров, и вътре са държали гладни кучета. И от време на време се пръдали некои, който се е проявил там и събира целия лагер, за да гледат какво става, и кучета го разкъсват от време на време. И така държали са двете кучета гладни и съвличат голи двамата пастири, пръдят и долу в рова. Двете кучета са отишли в двата ъгъла на рова и са започнали да скимтат. И са започнали, ама това не се казва от телевизията. Що не го кажете? А това е факт. И куча започва да скимтят. И тогава става още по-такова. Нали, това е свидетелство за лагерници. И хората почват да славят Бога. Там са заточени. Католически монаси, монахини, православни свещеници, евангелски пастири. И това всички са вярващи и почват да славят Бога. И той побеснява там. Веднага да се извадат и се научават големите ръководители и уволняват маса хора от тия наблюдателите в пазачите, в... защото нали, те може и те да повярват и тогава може да повярва и началника на лагера и става още по-лошо. И са ги изоволнили там. И тия пастири са били опазени, забравих им имената и помня ги. Обаче това не се казва никъде. Някой вон да сте го чули, не се казва. Защо? Защо ще мълчите, защото знаете какво може да ви се случи. Но ето тия хора са устояли до край. Казали, да, отиваме да ни разкъсат. Аз съм свидетел на един такъв, държеше кучета, имаше две или три кучета в кизара и те са като бесни. Държи ги гладни и жадни, да не може да... Та, ако някой влезе в двора му, да го разкъсат. Гладни няколко дни, жадни и те само бият, лаят, ще изпокъсат там беригите. Викам, защо ги държи, защо ги мъчи тия животинка? Те трябва да са гладни, за да падат. И така е станало с тия наши братя пастири и Господ ги е опазил и ги е защитил от тварите. По същия начин, както нали, пророк Даниил в ровата, рова при лъвовете. Лъвовете са видели и са си свири. Само, че един брат, милия брат от тия младите герой, едно куче го лае и той отива и му казва: ей, аз съм християнин, и кучето му закапало път. А кучето не знае, че си християнин, бе, Боре. Добре. Други въпроси. Разбрахме ли се, кои са синове Божии?
който ние осиновил. Сега, вчера тая сестра ми показва, правилно го показва, тя на един лист ми начерта, човека се състои от тяло, в това тяло отгоре е отвънка и отвътре е душата му, т.е. става жива душа, и целият му дух обхваща и тялото и душата. От духа има връзка с Бога. Постоянна връзка. Бог има връзка с Адам и Ева. Когато обаче Ева установи духовна връзка с дявола, тогава тая връзка се прекъсна и връзката стана Ева, духа й, душата й и тялото. И така влезна смъртта в човек. Така влезна смъртта в човек. Тая връзка, Божия дух, Бог се нарича религия, обратна връзка с Бог. Тая връзка на български е обратна връзка с Бога. И тая връзка се получава, когато човек се покае, отрече се от дявола и се новороди. Тая връзка отново се възстановява между човека и Бога. И Бог започва да го ръководи и да говори. И мислите му се свързват с Бога. И той мисли за Бога. И той чете Божието Слово с наслада. И мисли върху това Слово. Нали? И мисли върху това Слово. И другата връзка с дявола е, човека сам си установява връзка с дявола. Кога? На спиритичен сеанс. Викат духове и умрели. Умрелите не се явяват. Призовава на бесове, екстрасенси, други окултни практики. И тогава човека установява връзка с дявола. И той си мисли, че Господ го води, а той го води лукавия. Или връзка с извънземните. Връзката с извънземните не е с Бога, тя е с дяволите. За съжаление, знаете, че в БАН има специален отдел, който се ръководи от професор Лъчезар. Лъчезар. Казаха, че е дискредитирал България на много места и много... А, махнат ли? Ема аз знам, че беше там, имаше специален отдел. Но в Руската академия на науките има такъв специален отдел. Също има такъв специален отдел за връзка с извънземни. И, нали, четах там за руснаците, какво ставало, какво било, не знам какво било. Обаче казват, и в Америка има такъв отдел, в техната академия. Но изповядват, че който започне да търси, да установи връзка с НЛО, загива. Загива. И те казват, това са от друг свят и те го ликвидират. Пътувам във влака с Донал Камар, един генерал, Димитър Димитров, ние сме братовчени, седим един срещу друг и го викам, Димитър, абе чувам, че в Плевен и некъде на трупите, твоите лейци, викам, са видели НЛО. Той беше командир на Доброславци, на летището на Доброславци. Неговите лейци тук по западната граница и чак долу до Руб. Вика, верно е, бе. Е, викам, добре, що не свалите едно НЛО да се види какво е, тия човечета да ги види какви са. А то вика, бе, ти чуваш ли какво говори? Защо, бе? Гръмнете го това НЛО да го видим. Добре. Ами ако се вика извънземни от някаква друга планета и ги ядосаме и като ще ни запердашат тука, а ти не знаеш ли? Не знам бе. Една година Ели Количев, на Количев дъщеря, се моли на Рождество Христово. Господи, нека да излее, да изгрее Витлеемската звезда и над град София. След нея се молиха още хора, мъже и жени. Господи, направи да изгрее
Витлеемската звезда на град София. И на другия ден над копитото една звезда. И стои там, денем и нощем. И какво става? Работническо дело пише. И по Витошка хората се наредили, купище и гледал. Витлеемската звезда е над София, на копитото. И тогава докладват на другаря Тодор Живков и той казва, веднага да се поставят зенитна артилерия върху партийния дом, върху Народното събрание, върху президентството, защото тия може да се извънземни и да биеме атаката. А това е истина, това е история, ама некои смели да го каже. Това е история. И в работническо дело пишат. Софиянци са полудяли. Венера, считат Венера за извънземно. Ема Венера не може да стои цял ден там над копитото. Венера сутринта си минава и си заминава. Да. Нали? Тя не че се занимава, ние се въртим и тя си отива. Тя си. Сутринта я има, и вечерницата или вечерта я има. Ама не стои цял ден там над копитото, защото аз съм и видал. Отивам на църква, в 9 часа, там 10 часа в Конгрешанската, народът се забрал на Витошка и гледа. Тя свети там. Свършва богослужението, връщаме се, минаваме там, тя си свети там. И после аз сънувах сън, нали, за мене, когато ме гонеха, че точно там над копитото във въздуха стои Господ Исус Христос. И казва на моя директор, престари да го преследва, защото ще умреш. И той каза, как ще стане тая работа? И земята под него започва да се надига. Няма да го преследва. Не знам какво е било това, но аз вярвам, че Бог е пратил ангела си там да благослови София. Ето момичето на Куличев. Едно, тя беше тогава дете още. Но няма значение. Базно той, че го е поискала с вяра и Господ дал. Но моя брат отчет, Бог да го прости, вика, а ти чуваш ли сега, ако ядоса ми вика и за ни запердашат тук, ма викам, как ще ни запердашат, бе, нали имаш цяло поделение, изтребители, леци, ще се биете там. Ни се знае какви са, ни се знае каква им е силата. Ма викам, свалете едно, за да се види. Народа говори, това са японски някакви такива летателни. Супер, да, и си правят експерименти. Ама понеже са духовни и не могат с артилерия да нищо не могат да направят, защото руснаците показаха, нали аз го гледах, явява се един самолет некъде, пътуват с някакъв влак и с самолет, и този самолет, както пътува, почва да си променя формата. Става по-дълга, по-малка и веднага съобщават в Академия на науките и пристигат от Академия на науките и виждат. Това го показва снимано и аз го гледам. Той самолет изведнъж се завърте така и стана на човек. Грамаден човек и късна там. И тия дойдоха с хеликоптерите и с разни апаратури и изчезва. Апаратури и казва, няма никакви данни ви. Да. А са го снимали. Е, кво е това? Това е дявол, бе. Какво ще намери той? Каква е енергия в дявол? И така, ония, които са свързани с тези извънземни, имат връзка с лукавия, не с Бога. И затова е много трудно да бъдат развързани и освободени. Първо трябва да се отречат, да се откажат. Ако са викали духове, ако са участвали в спиритични сеанси, брат Христо, ако си викал духове, ако си говорил с лукавия, ако си се клел, защото някои хора се кълнат, нали, да служат на тъмните си, тогава не е да ни чуе Господ. Докато не се покая. Докато не извикаме, виновен съм, Господи, отричам се, съжалявам, нищо не съм знаел. Да. Припомни, не съм викал, кажа обаче, като това е било сега 70, значи
преди 40 години четох някаква руска книга там за самовнушение. Лягам се вкъщи, понеже напрежение там, изпити, турни, и там пишете как. И казваш си, сега става по-топла ръката ми, по-топла, тази топлина в кръка. Ето това нещо, сега го, аз го изповявам, обаче сега пак го изповявам. Това е нещо окултно. И ако то ми пречи, моля Господ да ми прости. Това е самовнушение или как се нарича? Не продължаваш ли да го правиш? След като повярах, аз се отрекох, ама сега пак още път го казвам, че съм отрекох. Време на време, викаш, не е време на време, време на време, когато мога и се насилно да се моля Господи, помилвай, това е. Сили ми дай да не се грешава. Защото той, Петър Димков, казва, ако ти болен, като се събуди сутрин, казвай, днес съм по-добре от вчера. На другия ден, като се будиш, днес съм по-добре от вчера, докато умреш. Викаш, днес съм по-добре от вчера. Ама няма да стане. Това е самовнушение. Има някакво действие на самовнушението. Има. На внушение някои хора знаете какво правят тия, как се казва тия... Йоги имат. Йогите, ама други, тия не са хипнотизаторите. Ми хипнотизаторите това правят. Това са бесове. Това са демони, с които и внушава. И внушава. Кой? Същото, това е иллюзия. Те правят и фокуси там вече. Брата и сестри, ние минахме през извънземни екстрасенси, юридически всички други. Да, те сега ще се молим. Обаче Божието Слово, за което говорихме, е много просто. А ние идваме тук години наред на църква. Някои вярват от 20, 30, 40 години. Записваме си сума си неща, слушаме по интернет. Обаче не искаме да разсъждаваме върху Словото и не искаме да опитваме Бога. А четохме, от една страна учениците искат нещо неправилно, от друга страна един човек, който нито е видял, нито е имал досег с Бога, аз добълвам това, което брат Тодор каза, и този човек искаше правилното нещо, да го помилва Бог. А тие, които бяха 3 години с него, ходеха напред-назад и го виждаха всеки ден, искаха нещо неправилно. Да не излезе така, че накрая да се яви пред Бога, ние да сме смислили, че искаме като Бартимей, а всъщност да сме искали като тия ученици. Видете ли, кой искам да ви кажа? Викаме, ние сме искали Господи помилвай ме, а всъщност сърцето си да сме искали Господи направи за мене това. И вижте как почнаха тия хора. Заведените си му бе, как почнаха към Исус, въпросът към им беше. Те го питаха, ще направиш ли за нас каквото и да е? Ще направиш ли за нас каквото и да е? Честно ли да зададеш такъв въпрос на някой? Ще направиш ли за мен каквото и да е? Ама Бог знаеше какво ще го питат и въпреки това им разреши. Им каза, айде искайте, за да видите, че не знаете какво искате. Че сте 3 години с мен и не знаете какво искате. А ние сме 20-30 години с вярата и с Бога и пак някой път не знаем какво искаме, защото искаме неща, които Бог няма да ги направи, защото ще наруши закона си. Ще наруши Словото си, ако ги направи. Господи, отмахни от пътя ми тия хора. Ама те са законотворци тия хора. Те са за да спазват закона. Аз си мислиме, че искаме като Бартимей. Помилваме Божие, изговаряме го, ама сърцето ни не е това. Дайте така да помислим. И да опитаме Божието Слово, живота ни, да го опитаме. Да видим дали наистина то действа. Как действа? Да видим кое е угодно на Бога, а не кое е угодно на нас. На мене може да ми е угодно едно, ама съвсем да е противоречиво на Бога. Духа на Евангелието. Много хора спорят, нали, препират се, карат се. Нали. Аз сега чета една малка книжка за Йоан Павел II, където обикал то около 100 страни е бил, при будисти, при тия, си бяха в Америка, индианци. Навсекъде е обикарал там. И той намирал начин да разговаря с теб. И аз я вземах тази книжка, защото
писаха вестници, Йоан Павел II ходил в Мексико и се поклонил заедно с индианците на Слънцето. Да. И аз имам тази книга, тук на... Е тук, дето е бензиностанцията, имаше една книжарница, такива някакви католици бяха донели. Викам, дай ми тази книжка, пошах да я чета. Бил ли Йоан Павел II при индианците? Бил ли? И там пише, бил. И като отишъл там, те индианците си направили там ритуалите, кланали се на слънците и той ги изслуша и накрая ми казал. Вие се кланяте на слънцето, нали? Да. А искате ли да се поклоним на оне, който го е направил? Ами да, разбира се. Той е по-голем от слънцето. Ами да, той е по-голем от слънцето. А тук нашите вестници, Йоан Павел се кланя на слънцето. Разбирате ли какво става? С всеки човек може да общуваш, защото той е Божие творение. Но не може да приемаш, примерно, може да уважиш, да речем и той е буддист или мюсулманин. Аз съм, нали, аз имам страх от мюсулманите, понеже, нали, войната с Израел там. Но те са хора като вас. Но както говоря с Панчо, така говоря и с мюсулмани. Той е човек. И му обяснявам, Моисей, той века, да, Муса. Йосиф, да, Йосиф. И той ми казва, че знае, Стария Завет го знае като мен. И той не е най-жестен. Ме защо воювате против евреите? Ма кой воюва против евреите? Ма ти, какво говориш, бе? Мобилизирате, качвате в камионите, карат пустината. И вика, той не ти е враг, стреляй. Това ми говорят мусулмани. Стреляй. Какви са ми врагове уния? Ни ги знам, ни ги познавам. Тия, вика, големците правят всички тия кръвопролития. Ето, един обикновен работник, електротехник ми казва това нещо. Пренавиваше там ротора на един такова. С него си говорим. Нали? Това са. Те са човеци като нас. Ако идем при будистите, ще видим, че са човеци като нас. Ама те се кланят там на някакви. Не има връща и на кланянето на някакви. Ти няма да се кланяш на тях. Ето на Артемида. На Артемида, а коя беше тая, която... Пак със са беше. Афродита. А? Афродита. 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 Ани, като бех в Кипър, дойде една жена да се молим за нея. И аз, като посегнах така към... Не съм я докоснал, само посегнах към нея и тя като се завъртя, е така се завъртя и се удари там в един шкафове. И като се отвали, се скъса тук риза. И вътре една голяма към образ на Афродита. И там една сестра, пана скъса, това и вика. Ами затова си обладана. На кого се гладаш? На това демон на Афродита. Това е демон на Афродита. Нали? И такива хора идват, носят си Афродита тук и брат Петър помоли се. Еми, няма да стане. Ама ние се молим цел 20 години и 30 да се молите, няма да стане. И свърлете тия бокуци от домовете си. Почти във всеки дом има гръцките богини и богове, защото се учи в 8 клас. И то си стои там. За кой са тия богове? За кой са тия богове? Ами да знаем, да имаме представа. За кой е? Друг бог в дома ви да не се произнася името. Да не се произнася името. Едно момченце, Алекс, се молихме, много беше зле. Много беха родителите, паренчосалица и майката и баща. 16 годишни. Като отидахме в библиотеката, Дан Браун. Бабата е 50-та християнка, майката, бащата, Дан Браун. Кво прави този разбойник, викам тук е богохулни. Ама кво да прави? Затова детето е болно, бе. Бащата взема всичките книги в две турби и свърли ги в кофта за богохулни. На другия ден се обажда баба. Алек е здрав. Алек е здрав. След един месец пак това. Брат Петре, моля ви се, молете, защото Алекс пак нещо се е разбоял.
Ма на следващия ден пак ми се обади. Не, Алекс е здрав, ама е настинал, ходил на морето и там е настинал и затова малко не е добре. Разбирате ли какво иска Господ да види? Да види брат Христов, имаш един чук дома или една тесла, която си ги откраднал и казва: Господи, помилвай ме, аз нищо не съм откраднал, а Господ знае, че теслата си е откраднал. Примерно, не знам дали имаш крадене. Аз сега много работи съм крадал, Господи, показа ли ги да... Ама не може, докато не го изсвърлиш. Господ те чака да го изсвърлиш. За какво ти е това буклук? Изсвърли наред всичко, брат Христо. Абе изсвърли, бе, очисти си къщата и що правиш? Очисти си къщата, защото тия работи, които както сестрата пита за тия неща. Ами ако те са откраднати, примерно, той Ром там ми предлага една бормашина, ръчна бормашина за 20 лева. И аз я вземам. Човека, който е откраднатата бормашината, кълне ръцете му да останат на това, дето работи. Да му изсъхнат ръцете на това, дето работи с моята бормашина. Какво става? Клетва върху мене. Ама ние гледаме интереса, защото магазина тя е 200 лева, тук тя дава за 20. Ако си намерил нещо... Пърли го. Ми дай го на полицията, бе. Ако е нещо по-сериозно. Не, примерно един чук. Качвам се на един връх, Средна гора. Горе на върха. И на върха са седели тревата хора. И там виждам един туристически нож със същите хора. Ножите, не знам какви. Швейцарски. Да. Швейцарски лекар. И го взимам. И в ръката ми тук взимам проклятие. И като го вземах така е долу гората. Намерил съм го. А моня, който го е загубил, е проклен и казал, това, който ми открадна, еди ми намери ножа, еди какво. Може да по... Да. Ами добре. Може ли са хвоби? Да. Тъж политичак си. Господ да ви дава здраве и сили. Много здраве на Симеон. Бог да го пази. Сега ние се молиме за едно обиде. Нали в събота дойде Виолета. Абе, от Виолета кой се е обадил там? На моя братовчет. Това е Таня, Таня. Твой пръв братовчет. А, тя Таня в Германия. Не. Танята си, която сега се мина за Германия. Да. Тя на мене ми се обади, дали съм църква. Това част, защо се бях върнала в път. И казах, че не съм. За Лючо, сега на вашата братовчетка ти ги там. Мината, който е много след Пирогов. И тогава тя се обадила на Вили, нали да го предложи. Да. Обаче Таня преди малко, преди един час ми се обади. Оказва се, че на Димитринка, твоята роднина, сега и баща е в Пирогов, да се молиме, страхотна гангрена на единия крак. Олена. Просто, те се казва, за минути се влушава. Та тя стове между двете реанимации сина да и, има, да, и баща е сега. Да нема такава здрава болест нещо. Не знам, само ми се обади, тя е се обадила. Ами ще се молиме за тях, Господ да се смири. Това момче, явно са го прибили наркомани. Значи, те са искали да стане, как се казва там, дилър ли да продава. Той не се е съгласил и когато не е имало никой от тех, са нахълтали, чупили са му ръката, по главата са го били, има кървоизи в главата и да се молим Господ да го защити. Но аз знам, че всичко го е... Ние се молим за него. Бог го е допуснал, защото той не слуша майка си и баща си и казва, те са ми съученици, те са ми приятели. Нали? Те си съученици и приятели и виж къде те водят. До Пирогов. Разбира се, ще има там, нали, аз питах Теменушка, дали да отида да го видя, вика, няма да те пуснат. Нали, ще има разследване тия полицията.
и нема да те пуснат. Вика, моли се за него и това е. Та и ние се помолиме за това, че Господ да го изцери и това да му е за урок с тия наркомани, да бега на страни, да не говори с тях. Кажи, брат. Малко аз не чув. Иска нещо да... Нещо пожелаваме. За молитва ли? За молитва? Да, предлагам. Значи, за Степан, нали, и Алексей, да им успех в учебната новата година. А, учениците за новата учебна година е конкретно с две момчета. Да, да. Бог да ги благослови тия момчета. И Алексей. Алексей и Степан. Да, да. Нема значение китайци да са руснаци. Познавам да ви успех. Да, да са живи и здрави. И до избегнато. Добре, Бог да ги благослови. За сестра Майя, бебето, което не е добре в отрова, чака да умре, Бог да направи чудо. Господ да го изцери като на болка детето. И още една сестра има Галина, която е четвърти, трети, четвърти месец. Тя много се страхува да не види да се случи нещо с бебето. И обикновено лекарите ги съветват, като има проблем, да го махат. Но тя не иска да го махне и ние пък сме свидетели на такива дето. Не са послушали лекарите, им се е родило живо и здраво детенце. Ама са послушали Господ. Моля? Ама са послушали Господ. Ама послушаха Господ. Нали? А пък ако се колебаят и негодуват или нещо роптаят, Майя и Галина. Аз за Майя, брат Петре, ако те води Бог, ако има някакво проклятие да бъде разчупено, не... Върху... Да, не знам защо така ми идва, че просто някакво като проклятие, което... Те имат първо момиченце, което е здраво. Абе, тя трябва да се освободи от това. Нали, може би ти е казвала, че нейният дядо е бил грък. Не, грък, а са българи живяли в Гърция. И са го накарали нещо там да направи едно. Той не е виновен и тя се осъжда, че това е наследствено. Но не знам дали е за същата жена. Не знам дали е за същата жена това, което ми говориш. Тя това се тормози, че може да наследи. Но може да има и нещо друго. Ами да каже, почитам, обичам дядо ми, баба ми, прадядо ми, но се отричам от греховете им, беззаконията и престъпленията. И Господ готова, ето така се отрече жени и скочива въздуха, освободена съм. А дядо е бил чистач на партията и изтребал много народ. Това е кръв. И за Михаил, на Деси и Наско, много забележки в училище тича, не слуша, те вече не знаят какво да правят. Много се е, има някакво натоварване. Да, просто за молитва. Ама няма какво да слушат. Завързват това демон и му казват, махи се от детето ни, тя има право. Те ми изслушат това, да чува. Еме не изслушат, ама защото го глезат. Защото ги глезат, не дават Германия и България да посегнеш на детето. Не дават. А то пише, ако жалиш пръчките, ако жалиш пръчката, не жалиш сина си. И ако му доставяш, удоставяш удоволствие на това дете, отпосле ще му превърнат шраните и ще го убива. И то това става. И аз му говорех на Панчо за неговия крит. Не го глези, не му купувай всичко, какво ти каже, защото каквото поиска, защото Панчо ще му превърнат шраните. Така пише Словото Божие. И той идва дома, и Христо вързан, ръката му вързана, превързан, ръката му прани. Той в училище почва да се перчи, ударил посегналото дари някакво дете, обаче удра стъклото там на вратата и се нарезва тук. Викам, Панчо, ето ти изпълнение на Словото. И сега Ицко е послушен. След като му вързаха ръката, е послушен. Така и него го глезат. Това е причината. Разглезвате ги децата, още от мъничи.
каквото иска това. Бебето още от дете почва да тероризира майка си. Топло казва. Нека си бряка там. Не е бебето, а духа, който... А духа почва да бряка. Кажи, брат. Петри, аз имам две нужди. Една за мен е майка ми и родините ми за... Да. Какво има проблем с майка? Пълно здраве и възстановление. Най-всяко духовно, здравословно, душевно. Ами, добре. Има общо са много нещата. А другата нужда, там за едни съседи имам бутонец, две млади момчета. Да. През годините, нали, се познава, аз им благовестил тук там и двете повярваха по едно време. Имаха проблеми с наркотици, с такива работи. И като повярваха, тръгнаха отначало с мен на църква. И вървяха много добре. Обаче после живота ги... Там, години живота на сам на там и градна и сега пак ги виждам, пак са почнали с наркотици. Те не само това, да а се почнали да продават наркотици. О, е, ето резултат. И да се помолим, нали, да и за тях, ако може. Ето го резултата на Любослав. Хубаво момче, 8-ми, завършил 11-ти клас сега, отличник и ето го резултат. Зали приятел се помоля. Той е приятел, за какво? А, приятел, добре. Обичаш ли го като приятел? Да. Готов ли си да го защитиш, ако го нападнат? Е, да. Ти да издадеш някой шамар вместо него. Димитър. Петре, аз искам да послага Бога миналата седмица, нали се помолихме за моя колега, който го ударих с една кола. И беше в кома. Вече го изведоха от кома. Вече е дава в съзнание. Слава на Бога, защото имаш опасност за живота му и благодаря сърдечно съм благодарен на Господ. Абе, Марето, отиде ли си? Да, ще молим, защото тя ми предстои операция. Добре. Мария си отиш. Кажи. За една сестра и матка му помоли, тя е възрастна жена, за здраве да се моли. Добре, за здраве и целение на една възрастна жена. Тя отиде доктор. Сецка. Да, край. Сецка, кажи. Понеже ме помоли, помоли ме брат Георги Бойджиев, той е Божията църква е дякон, мисля, че Георги Бойджиев и Надо. Ти ги познаваш. Да. Той ме помоли, защото от няколко години вече се молят и няма резултат, много силно, ако има шипове в врата, а главата по коли без се спира. И той най-после се ме помоли, той ме помоли, молите се там при брат Петър Велев, молете се за моята глава, ако трябва Бог да открие коя е причината, защото няма резултат. Аз търпам, а викат не се... Ама няма нужда да открива Бог. Трябва да се молиме, да му се положи ръка, да се стопат тия шипове, да се повяда там по мирния договор и да каже, помилуй ме Господ. За какво ми е на мене да ми открива па на него, точно това е причината. Причината може да е палена течение. Настинал е там или нещо друго. Ма причината за какво му е? Шипове има и се махи. Еми шиповете. Махни ги Господи тия шипове и то. Ама те са намалили, ма няма полза и той ме помоли, тук да се помоли. Добре. Добре. Да Господ да реши проблемите в работата. Ни че още Стойте да работа. Да О, не, не отиде ли други роли? Не, чакам да да чакам да. Ами добре. Защото аз съм обещан, че баща ми идва два пъти по-голем от него, по-висок и толкова широк. И ми казва, ти трябваше да отидеш в Германия. Ама ми е сърдит, ти трябва нещо да отидеш в Германия и ми дава 500 евро една банкнота. Има ли по 500? Има. Една банкнота 500 евро. Викаше, те поканат в Германия, трябва да отидеш. Сега ме канат в Чехия. Димитър, идвай с нас, като отидем в Чехия. Викам, не мога да ида в Чехия сега. Да тръгна там от къща на къща в Чехия, а тук да си остава моите си брата и сестри, да си се молиме. Ама ако Господ каже, отиде в Чехия, трябва да отиде. Абе, викам, Роси, аз съм на 84 години, а тя вика, майка ми е на 90. Ема майка ти тръгна ли за благовестта?
Пътнете ме, разберете ме, че изморявам се, тия 84 години вече ми тежат. То се е нормално, то се е нормално. Там един император гледах някакъв филм, остарял и тя му казва лекар, ми нормално е вече на вашата възраст, органите вече почват, ама за Бога, може и да ни подмлади органите. Ами може, може да ни укрепи и да ни подмлади. Това, да прочета тия две бележки, много закъснахме сигурно, да, все така ни е по-рано да свършваме. Брате и сестри, моля ви, помолете се за мен. Имам болки в кръста. Да ме освободи Господ. Благодаря ви, сестра Гинка. Тук ли е? Отиде ли си? Излезе. И Марето си отиде сигурно. И Марето си отиде. Марето иска да печати на Светослав. На Станислав, жена му, някаква книга. Искай да я свърли с... Да си свърли по телефона и се разбира. Ама не знам дали имат право да... На Джон Екър ли беше една книга за безсвет. Ама той, ако пише там, нали, не може да печатат те така на Ишлеме. Кажи, краката ли? Подкрепете ме, молитва Бог да ме изцели крака. Амин. Много ме боли крака и да ме даде работа. Братът, за нас да се помоли, че нещо десен крак и еми десен крак нещо. Добре, да се изправим. Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, че ни даш възможност ние, грешни човеци, да дойдем под престола на благодата в името на Господ Исус Христос и да молим от Тебе милост за нас, милост за деца, милост за старци, милост за роднини, милост и за врагове. Господи, помилвай ни и слава да бъде името Ти. Викаме към Тебе, като слепия Бартимей, Исус е Сине Давидов, помилвай ни. Помилвай ни, прости греховете, очисти ни от наследствена обремененост. Очисти ни от клевети, клюки, заклинания. Молиме те, Господи, изправи ни на нозете ни, цари краката ни, ръцете ни, и цари крака на брат Христо и всички негови органи на цялото му тяло и душата му, и цари брат Димитър, и майка му, тя има проблем. Ти знаеш проблемите и на двамата. Разреши проблемите на тия, които той предлага от Ботонет. Молиме те за Ели, за сестра и за баща й. Промисли, Господи, за здраве и царение. Господи, ето, сестра Полина предлага нейния колега, който е бил в много катастрофирале. Бил е в кома, излезнал от кома, ние те молиме да се възстанови съвършено, да бъде изцерен и да бъде опазен от да няма никакво усложнение. Благослови и майка и сестра Пенка, дай съвършено здраве, баща и промени, благослови, съпруга и Димитър благослови, молиме те цели им дом и род и нея благослови с благословение, което те молиме ти да изпълниш. Молиме ти за сестра Йоана, за нейната работа там. Господи, ти се намеси в този проблем в Германия, да се разреши този проблем и тя да се успокои. Благослови и сина и Кирил, здраве сини му дай и защити го. Молиме те за Елия, за Антонио и за Теодор, за съвършено здраве и царение, за мир и радост в този дом. Молиме те, Господи, за Михаил, това момченце в Германия, на Деси, син и на Наско. Моля те и те ги благослови, ако има нещо, което те да се отклоняват и да грешат и да се приели. Друго учение, моля те, открий го и вразуми ги,
да отпърлят всяко друго учение и да благославят сина си, за да бъде благословен. Укроти духът му, да не бъде пакослив, да не бъде Господи такъв, каквото не трябва да бъде, но да бъде послужен, послушен на баща си и майка си, за да му бъде добре и да живее дълго на земята. Милост, Господи, за брат Христо и за крака му и за целия му дом и род. Милост, Господи, за Лора и Емилия. Благослови Лора и цария, опазия, да не се разболее от никаква болест, опазия. Господи, смели се за нея, моля те за брат Иван и за целия му дом. Милост за този дом, Господи, смели се и благослови баща му, жена му, сина му, дъщеря му, зет му, благослови ги. Милост за тия двама мъже, тия ученици, Алексей и как беше другот? Степан. Степан. Степан и Алексей. Господи, благослови тия момчета да бъдат добри ученици. Молиме те, дай им съвършено здраве. Благослови родителите им. Пази ги от лоши приятели в училището. Държи близко до себе си и говори на сърцата им. Милост, Господи, за сестра Цветанка и нейния целия дом, за брат Васил, за Антуанет, за Иво и семейството му, за съпругата на Иво, за дъщерята на Иво. Благослови целият този дом и ги пази и помаги им, дави им здраве, сили, живот. Промисли за Антуанет, за бъдещето му, за семейство, ако иска да създава. Бъди с него и насочи го в правия път. Молиме те, Господи, за сестра Мара, укрепи здравето и силите и молиме те за нейните роднини, където и да са по лицето на земята. Помилвай ги, благослови ги, укрепи здравето и силите им. Молиме те за Панчо и неговия дом, помилвай и благослови го. Молиме те за приятеля на този наш брат. Ето той иска неговия приятел да повярва в Бога. Господи, чуй желанието и молитвата на този наш брат, да види приятеля си в църквата при тебе. Милост за дома на брат Иво, за целия му дом, за баща му и цари баща му и укрепи здравето и силите му, но най-вече спаси душата му. Благослови брат Тодор и неговата дъщеря и неговия дом и всичките му роднини. Привличай ги към себе си, благославяй ги, помагай ги, молиме те за Владимир и баща му Кирил, за Елена майка му, за Кирил брат му, освободи брат му Кирил от демона на хазарта. Господи, намеси се директно там и развържи го и освободи го. Молиме те за Бойка и цари бъвреците, дай съвършено здраве и съвършен мир. Господи, молиме те за тази сестра, която е между нас сега, аз не знам името. Благослови я, помилвай я, разреши нейните проблеми. Ти знаеш какви са проблемите, тези заплетени неща да се разплетат и тя да бъде съвършено освободена, очистена и спасена и царена за съвършено здраве и дай. Благослови дома й. Молиме те сега за Любослав, Господи. Не знам, и той е бил в кома, дали излезнал от кома. Не допускай да има осложнения върху счупената му ръка и върху главата му, където са го ударили. Но това да стане за спасение на душата му и освобождаване от наркобандитите. Ние те молиме и за баща му, Господи, получиле гангрена, ние те молиме, благослови този човек, смили се за този човек, Господи, и цари крака му. Ето аз съм свидетел на изцерено, едно изцерено момиче във Франция. Зора се казва се от гангрена на краката и тя беше изцерена и скачеше в църката и славеше Бога. Също така, Ставри,
взета на Виктор Мирчев, същото проблем имаше с краката, ти го изцели. Господи, изцели и този човек, докосни крака му и изцели крака му. Господи, прослави се в този дом. Сина да ви досмили се на този дом, Боже. Милост, те са моя плът и кръв. Техния дядо е мой първи братовчет. Моля те, благослови целият този дом. Атанас беше толкова кротък, смирен човек, усмихнат. Господи, моля те, защити потомството му. Ако той е съгрешавал и върху Любослав има наследствена обремененост от майка, баща, баби, деди, прабаби, прадеди, унищожи това проклятие и замени го с благословение. Слава да бъде името ти. Благослови, Господи, сестра ми, укрепи здравето и силите й, освободи я от религиозен дух. Тя е настроена малко против евангелските християни. Моля те, придай любов към евангелските християни, към католическите християни, към православните християни. Благослови брат Никола и сестра Русица от Чехия. Благослови синовете им, снахите им, внуците им. Господи, помилвай целия им дом и род. Слава да бъде на името ти. Милост за брат Илия в Правец, укрепи здравето и силите му и защити го от антихристи, които атакуват църквата. Благослови, Господи, детенцето му Ана и цари това дете. Също те молиме и за нейната братовчетка Кристина и цари, а тя е малко по-голяма, 12 годишна. Ние те молиме тия деца да ги докоснеш, да ги цариш. Слава да бъде на името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме. Молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молиме, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наша насъщна, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите вини. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко имамо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един от същите Духа, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се наплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и вераснато нас и Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден скорище станаха и с възвестено на небесата, и с свили огасно на уста, и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святой, Господа, живо прощащия, който от уста изхожда, комуто се покланяме и го славяме, на равно се слайдима, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако имам видение в
те свете е карат така много често. Съм много много молитва. Я звънчето на звън. Аз съм се изключил телефона. Казвай вашето стол. От Бога не ме Бога, дете от Деси и Наско. Чувам само една дума, родителите. Какво? Родителите. Ами, Виско, трябва да ти кажа, че за Наско ми се спрея молитвата. Той нещо трябва да се опомни да свести. Има нещо, отъпление. Добре, ще кажа, ако слушат това предаване, те слушат и да... Кажи им те да си помислят. За крак на... Там дълго се молити. На Танас, Любослав, те едно семейство ли са там? Да, Любослав. Или този човек, който е с крака? Гандрена. Баща му на Любослав. Дядо му. За крак се молиш? За крак се молиш? На Любослав, дядо му? Да, дядо му. Захари. Какво става да ли? Ръсна количка, с едно помело, с въглища пълна. Не е пълно. Еми, нещо има там, не да знам. Той е... Аз за него виждам фигурката на Джони пешеходеца, която е на уискито, на бутилката уиски има една фигура. Джони пешеходец. Да, го знам. Това го виждам. Джон. За него, за дялото. Ами аз знам, че той не пие. Но той не пие, обаче дядо му... Той е като войник някак. Дядо му на Захари... Беше кръчмар и си попиваше, а той, баща му и той не пие. Обаче има наследство. Е, той не е пил уиски на село по това време, а пил е такива гробове и това беше снима. Добре, казвайте. Тя ще кажа, сега си трябва да си сигурен и гледа, но ще го кажа това, което... Абе, казваш бе, това брат Христо, бе, не се... Да спре да получава. Кой? Сестра Русица. Да спре да получава, а само да свидетелства за прослава на Господа, когато ги използва. Точка. Кой е това? Сестра Русица. Аз поддържам връзка. Кой е тая Русица? Която ти била на гости? От Чехия. А? От Чехия. От Чехия. Да. Тя поддържа страница в Фейсбук. И много хубави свидетелства има, чудесен, насърчаващ. Обаче покрай тях почва учи така, иначе, така, иначе. Мъжа и да получава. Ами но мъжа и той човек е работен, той не работи с компютър, тя работи с компютъра. Не, работи, той ми написа на компютъра за том Джошуа, някой. Джошуа, някакъв си, който е злоно помазани. Сега, тя ви каза, и аз си казвам, жените в църква трябва да мълчат. Не, в гръцкия превод е написан, жените в църквата не трябва да шумят. О, Боже! Ама виша, в гръцкия превод думата означава, говорят, шумят, може да има 10 думи. И тя си избрала тази, дето най-харесва. Да не шумат. Жените да не шумат. А то е ясно казано там. Забранявам, забранявам на жена да говори в църква. Не пише, забранявам на жена да получава мъж и да шуми. Нали? Забранявам. И тя е жена сега. Иска много голямо желание. Има. Нали, пише книги там, да пише книги, книгите, да, хубаво ще ги четем. Обаче в църквата не става. Не може. Разберете ме, Господ като го е казал, той има предвид нещо. А апостол Павел, това е Коринтяните, първо Коринтян 14 глава. Ако некой е пророк или има Божия дух, ще разбере, че това са заповеди от Господ. И сега това са заповеди от Господ и милите сестри, не, не, Господ иска да каже нещо друго.
Искал да кажа точно това, което е казал. Те знаят какво го е. Само за коринтените. Да, да, други пък казват, това се отнасяло жените при коринтените. Тя, това, в което интернет не е църква, и тя чудесно свидетелства как Господ ги използва. И аз се насърчавам. Обаче почва да получава по някои неща, той се усеща. И аз опитвам да й пиша, но не ме разбират. Нема да разбира. Но Господ да ги помилва, да ги води. Еми, това е за година. Добре, Панчо, айде. Кажа. Така, за изцерение на много болестни семони. Различни. Да. Виждам едно огромно множество и един амвон. На него седи един мъж и разпръсква светена вода над множеството. Така. За Йоанна. Значи виждам, че е изправена в една моторница бяла и моторницата върви с голяма скорост във водоем. По света с сърцето в Господ сърцето. За сестра Цветанка и семейството й, значи виждаме, че се намира в едно множество хора и държи една хоругва. А около нея има още хора, които държат други хоругви. Хоругвата е прославя църквата, прославя Бога. За Любослав, който е пострадал от побой, виждам един войник с каска и така държи един автомат към земята. Така стои и държи автомат към земята с каска. А за дялото ти казах, виждам Джони Уокър, пешеходец. За детето на Илия и неговото близко там, да, Пъртовчетка ли е, какво е, да бъдат в църквата. Псалом 1:22 и накрая ми се даде, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Ами аз мисля, че той е в църквата, ама дали е в църквата или играе навънка, докато те са в църквата. Не знам. Ще му се обадят. И за двете. Добре, брат Антонио, не имаше. Имаше нещо. Затвори за колегата. Да. Виждам. Значи не виждам човека, който държи един бастун. Не съм човек, но го виждам просто от тук. Държи един бастун, брат Петре, а една змия захапала бастуна. Това е за Николай. За Никола. Никола. Абе, бастуна да хапе, него да ви го хапе. Е, точно викам, нема страшно. Явно се опита нещо да нещо, ако уплувава този човек на някаква подпорка, да. Тя там е закатава. Да, да. Тя иска да го забори това, на което той се надява. Да. За Йоанна виждам я, в сумрак. Сумрак, ама си така напрегната, напрежение, нервна си, нали, притеснява си. Притеснено ти е много ярко. Еми, притеснено е. Нормално е. За бащата на Иво, един черен бик, не е бивол, нали, тия. Бик, когато му беха, така, нищо друго. Бик? Бик, да. И, мисля, че това беше. Болест, болестта. Това е болест, бик. Трябва да се молиме Господ да го унищожи това. Ами друг има ли? Да си изправих. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, че и тази вечер беше с нас и ние бехме с теб. Молим и ти да ни разпуснеш с твоята благодат. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да ни придружава и да бъде с нас винаги и навсякъде. Да бъде с домовете ни, с семействата ни, с родовете ни, с църквите ни, с църквата на това място,
в цяла България и в целия свят Божия Дух да бъде с нас и да ни ръководи. Амин. Амин.